22 глава. Докато гледаше как Ничи се отдалечава на петнистия си кон към просеката и синкавите планини в далечината, Калан продължаваше да се мъчи да преодолее тъпата болка от стореното и от жената. Скрити зад близките дървета, ги наблюдаваха сърна и почти порасналото и чедо, и двете техни познайници от стадото, което частичко навестяваше поляната им. Сега животните стояха на штрек с вдигнати уши и не изпускаха от поглед Ничи, за да разберат дали представлява евентуална заплаха за тях. Уплашени от видяното, когато Ничи се обърна към тях, те вдигнаха опашки и се шмугнаха между дърветата. Калан не се остави на ситуацията да я обърка. Но ако не бяха железните ръце на Ричард около кръста й, щеше да се хвърли върху сестрата на мрака. Отчаяно и се искаше да освободи изповедническата си сила. Никой никога не я бе заслужавал повече. Ако сетивата й не бяха толкова замъглени, вероятно би могла да предизвика силата си чрез кондар, кървавата ярост на една древна способност, която тя притежаваше. Подобна изключителна магия би могла да прекоси относително малкото разстояние до сестрата, но поради магията на Ничи опитът й би бил напразен. Единственото, което Калан имаше сили да направи, бе да остане на крака и да се въздържи да не повърне. Беше отчаиващо, владяващо и унизително, но Ничи я бе изненадала и дори при положение, че Калан разполагаше с светкавичната си изповедническа магия, сестрата я изпревари. А щом хищните лапи на Ничи се вкопчиха в нея, Калан нямаше какво да стори. През целия й живот я бяха учили да не се оставя да бъде хваната неподготвена. Изповедниците бяха вечни мишени и Калан прекрасно го знаеше. В подобни ситуации тя винаги бе побеждавала. Но след тези месеци на спокоен живот усещанията й бяха закърнели и бдителността й приспана. Закле се никога повече да не допуска да се случи подобно нещо. Което обаче никак не й помагаше в случая. Все още усещаше живата магия на Ничи да пронизва съществото й, сякаш самата й душа бе разкъсана от мъчения. Вътрешностите й все още не можеха да се успокоят след преживение на силствен стрес. Студеният вятър, побягнал по поляната и разлюлял зелената трева, охлади пламналото й лице. Той донесе в долината някаква непозната миризма, нещо, което закърнелите й сетива възприеха като неясна прокоба. Огромните борове зад къщата я кланяха и извиваха снаги, но устояваха на могъщите пориви на вятъра, които звучаха като мощен удар на вълни в прибоя на назъбен скален риф. Каквато и да бе освободената от сестрата магия, Калан бе наясно, че Ничи не я излъгала за последиците. Колкото и да мразеше тази жена, чрез майчиното заклинание тя усещаше някаква връзка с нея, връзка, която би могла да определи като привързаност. Беше толкова объркващо. Определено смущаваща, но в същото време по някакъв начин успокояваща връзка с жената извън злите и магически способности и изкривени цели. Нещо дълбоко в Ничи сякаш заслужаваше да бъде обичано. Въпреки тези неясни дълбоки чувства в душата и разумът на Калани повтаряше истината за нещата, че подобни усещания са само илюзорни. Ако и се отдадеше възможност, нямаше да се поколебае да убие Ничи. Кара, обади се Ричард, докато изпращаше с гневен поглед коня на Ничи, бавно отдалечаващ се през поляната. Не искам дори да ти минава през главата да се опитваш да я спреш. Няма да позволя. Сериозно ти говоря. По-сериозен съм от всякога, от всяка заповед, която някога съм ти давал. Ако нараниш Калан по такъв начин. Убеден съм, че няма да ми причиниш такава болка. Защо не се облечеш? Кара изсумтя под мустак. Щом морещицата потъна в къщата, Ричард се обърна към Калан, която едва сега бе забелязала голотата й. Помисли си, че вероятно са я прекъснали посред банята й. Използваната от Ничи магия бе замъглила съзнанието на Калан и тя си спомняше смътно последните събития. Съвсем ясно обаче помнеше усещането за допир на Агела. Разтърсващата мощ на оръжието на морещицата я бе пронизала чрез магията на Ничи като копие през купа сено. Макар кара да бе насочила Агела си към Ничи, Калан го бе усетила, сякаш бе използван директно срещу нея. Калан нежно докосна Ричард по наранената челюст и го изгледа съчувствено, но когато той я погледна с очи, в които се четеше, че няма нужда от съжаление, го прегърна. Огромните му ръце се сключиха на кръста й. Тя се отпусна в прегръдката му и положи лице върху гърдите му, не може да е истина, прошепна тя. Просто не е възможно. Но е. Толкова съжалявам. Съжаляваш ли?
че се оставих да ме изненада, Калан се разтресе от яд към самата себе си. Трябваше да съм на щрек. Ако се бях държала подобаващо и я бях убила първа, никога нямаше да се стигне до тук. Ричард нежно я погали по главата, притискайки я до рамото си. Помниш ли как ме уби онзи ден при битката ни с мечове? Тя кимна, без да отделя глава от рамото му. Всички допускаме грешки, оставяме се да ни изненадат. Не се обвинявай. Никой не е съвършен. Възможно е дори да е хвърлила заклинание за замъгляване на сетивата ти, за да може да се промъкне до теб като тих невидим комар. Калан не бе помислила за това. Изненадана или не, беше ядосана на себе си. Само ако не се бе захласнала толкова по тъпата катеричка. Само ако бе вдигнала глава по-рано. Само ако не бе чакала цяла секунда за анализ на изправилата се пред нея заплаха, за да реши дали да освободи унищожителната си магия. Едва ли не от първия си ден Калан бе обучавана как да използва магията си. Най-важното, което трябваше да не е, бе да я използва само в случай на категорична необходимост. Подобно на убийството, изповедническата сила унищожаваше човека, към когото е насочена. След това той живееше предимно в услуга и по волята на съответния изповедник. И всичко бе окончателно като смъртта. Калан се вгледа в сивите очи на Ричард. Изглеждаха все по-сиви на фона на уловното небе зад него. Животът ми е безценно и свято нещо за мен, рече, твоят не по-малко за теб. Не го жертвай, за да стане подобен на моя. Няма да го понеса. Все още не се е стигнало до там. Все ще измисля нещо. За сега се налага да замина с нея. Ще те последваме, но ще стоим на прилично разстояние. Той вече клатеше глава. Тя изобщо няма да усети. Не. Можем да предполагаме, че с нея има и други. Може да дебнат в засада, за да ви хванат, ако тръгнете след нас. Не бих понесъл мисълта, че би могла да използва магия или по някакъв начин да усети, че ни следите. Случи ли се това, ще загинете напразно. Искаш да кажеш, че според теб тя може да те принуди насилствено да й кажеш, че сме тръгнали след вас. Ричард пое лицето и в длани. В погледа му имаше странен блясък, който не й се хареса. Чуй ме. Не знам какво става, но не бива да умираш само за да ме освободиш. Сълзите пареха в очите й. Тя примигна, за да ги прогони. Едва удържа гласа си да не прилича на отчаян вой. Не отивай, Ричард. Не ме е грижа какво ще означава това за мен, след като можеш да бъдеш свободен. Ще умра с радост, ако знам, че това ще те спаси от жестоките лапи на врага. Не мога да позволя орденът да те плени. Не мога да позволя да угаснеш бавно като роб, за да спасиш живота ми. Не мога да им позволя. Тя не изрече онова, което я плашеше най-много. Не можеше да понесе мисълта, че ще го подложат на мъчения. Мисълта, че ще бъде изтезаван и унижаван, че ще страда сам, самичък и забравен в някоя далечна тъмница, без надежда за спасение, замъгляваше още повече съзнанието й. Но Ничи каза, че няма да е така. Калан си повтори, че в името на своя разсъдък трябва да повярва на думите на сестрата. Видя, че Ричард се усмихва на себе си, сякаш се мъчеше да запамети всяка частичка от лицето й, докато в същото време в главата му препускаха какви ли не мисли. Нямаме избор, прошепна той. Трябва да го направя. Тя стисна ризата му в юмрука си. Ти правиш точно каквото иска от теб, Ничи. Тя знае, че ще искаш да ме спасиш. Не мога да ти позволя тази жертва. Ричард вдигна поглед, загледан между дърветата и планините зад тях, запомняйки всичко, подобно на осъден на смърт, който преглъща последната си вечеря. Погледът му, по-жаден от преди, се спря върху нея. Нима не виждаш. Не правя никаква жертва. Просто сключвам сделка. Разменям реалността на това, че ти съществуваш някъде, за щастието и радостта си. Това не е жертва, повтори още веднъж той, подчертавайки всяка дума. Да бъдеш роб, дори ако именно това ме чака, и да знам, че ти си жива, това е изборът ми. Избирам го вместо това да живея в един свят, в който не съществуваш. С първото мога да преживея. С второто, не. Първото е болезнено, второто, непоносимо. Калан удари си умрук гърдите си. Но ти ще си роб или дори по-страшно, аз не мога да понеса това. Калан, чуй ме. В сърцето си ще съм свободен, понеже разбирам какво е свободата. И за това ще полагам усилия и ще намеря начин наистина да се освободя. Но няма да мога да намеря начин да те съживя.
Духовете са ми свидетели, че в миналото бях готов да жертвам живота си за една идея и животът ми нямаше значение. В миналото съзнателно поставях на риск живота и на двама ни, бях готов да го жертвам, но не напразно, виждаш ли? Това би било глупава сделка. Няма да го направя. Калан задиша отчестено, опитвайки се да задържи сълзите си, както и надигащата се в гърдите и паника. Ти си търсач. Длъжен си да намериш пътя към свободата. И ще го намериш. Сигурна съм, тя с усилие преглътна, опитвайки се да успокои Ричард или по-скоро себе си. Ще намериш начин. Знам го. Ще намериш начин и ще се върнеш. Правил си го и преди. Ще го направиш и сега. Лицето на Ричард стана мрачно, в очите му се долавяха следи от отчаяние. Калан, трябва да си готова да продължиш. Какво искаш да кажеш? Трябва да намираш радост в факта, че съм жив. Трябва да си готова да продължиш напред само с тази мисъл, без нищо друго. Как така без нищо друго? Погледът му бе плашещ, някакво тъжно, мрачно, трагично примирение. Тя не желаеше да поглежда в очите му, но застанала с ръка на гърдите му, почувствала топлината му, животът вътре в него, не можеше да отвърне глава. Мисля, че този път е различно. Тя отметна коса назад, когато вятърът я разпиля пред очите й. Различно ли? Този път има нещо напълно различно в усещането за нещата. Не се връзват, както биха се връзвали в миналото. В поведението на Ничи има някаква непреклонна сериозност. Нещо уникално. Тя е планирала всичко и е готова да умре за идеята си. Не искам да те лъжа. Нещо ми подсказва, че този път може никога да не намеря пътя обратно. Не го казвай, Калан стисна ризата му с треперещи от ужас пръсти. Моля те, Ричард, не го казвай. Трябва да опиташ. Трябва да откриеш пътя към мен. Нито за миг не си мисли, че не правя всичко възможно. Гласът му бе изпълнен с чувства почти до ръба на това да звучи гневен. Кълна ти се, Калан, че докато в дробовете ми има макар и едничък дъх, няма да се откажа. Няма да преставам да търся начин за бягство. Но не бива да пренебрегваме възможността за провал само защото е болезнена за нас. Възможно е никога да не се завърна. Трябва да приемеш факта, че е възможно да се наложи да продължиш без мен, но със съзнанието, че съм жив, също както аз ще го знам за теб в сърцето си, където никой няма да има достъп. В сърцата си ние си принадлежим и така ще е завинаги. В това се заклехме, когато се оженихме, да се обичаме и уважаваме за вечни времена. Това не може да се промени. Разстоянието не може да го промени. Нито времето. Ричард. Тя преглътна воя си, но не успя да задържи сълзите, бликнали от очите й. Не мога да понеса мисълта, че си станал роб заради мен. Не разбираш ли? Не разбираш ли какво ще ми причини тя? Ако трябва, съм готова да се самоубия, за да не й позволя да стори това с теб. Трябва да го направя. Той поклати глава, вятърът разроши косата му. Тогава няма смисъл да търся начин да избягам. Няма да има за какво. Няма да има нужда да бягаш, това е, тя няма да може да те задържи. Тя е сестра на мрака. Той разпери ръце. Просто ще използва други средства, на които няма да мога да се противопоставя, и ако си мъртва, няма да имам и желание. Но... Нима не виждаш. Той я стисна за раменете. Калан, трябва да живееш, за да ми даваш стимул да избягам. Твоят собствен живот е такъв стимул, отвърна тя. Да си свободен, за да помагаш на хората, това ще ти бъде стимул. Хич не ме интересуват хората. Той я пусна и махна гневно с ръка. Дори хората, с които съм израсъл, застанаха срещу нас. Опитаха се да ни убият. Не помниш ли? Земите, които влязоха в Дъхаранския съюз, най-вероятно също няма да останат верни, когато видят, че императорският орден настъпва в средната земя. Постепенно Дъхара ще остане сама. Хората не разбират и не оценяват свободата. При тези обстоятелства те не са готови да се борят за нея. Доказаха го в Андария и в града на елените, където съм израсъл. Какво по-ясно доказателство от това? Нямам фалшиви надежди. Повечето от останалата част на средната земя ще се огъне, когато настъпи моментът да се борят срещу ордена. Когато видят огромната им армия и безжалостните им методи към онези, които им се противопоставят, ще се предадат. Той отвърна поглед от нея, сякаш съжаляваше за изпуснатите си нерви в последните им мигове заедно.
Високата му фигура, възправена на фона на стръмните планински склонове и небето, се отпусна, сякаш за да е по-близо до нея, сякаш за да почувства топлината й. Единственото, на което мога да се надявам, е да тръгна, за да мога да се върна. Гласът му бе загубил всички остри нотки, приличаше на шепот. Калан, моля те, не ми отнемай тази надежда, тя е единственото, което имам. В далечината забеляза лисицата, прекосяваща поляната. Гъстата й, опръскана с бяла опашка, стоеше изправена, докато муцуната й дошеше за гризачи. Докато Калан проследяваше движението й, с крайчеца на окото си мярна дух, стъпила гордо на рамката на прозореца. Как щеше да изгуби мъжа, подарил и тази великолепна статуя, когато тя най-много се нуждаеше от нея. Знаеше, че може, понеже сега тя притежаваше онова, което единствено тя можеше да му даде. Втренчена в напрегнатите му сиви очи, тя си даде сметка, че не може да устои на искрената му молба и единствено желание, не и в момент като този. Добре, Ричард. Няма да се опитвам да те освободя по никакъв начин. Ще те чакам. Ще го понеса. Познавам те. Знам, че няма да се откажеш. И знам, че мога да очаквам не по-малко от теб. Когато вече няма да те има, ще те чакам, а един ден отново ще бъдем заедно. Никога няма да се разделим в сърцата си. Както каза, нашата любовна клетва е над времето. Ричард затвори очи с облегчение. Нежно я целуна по челото. Вдигна ръката й от гърдите си и обсипа с меки целувки кокълчетата й. Едва тогава Калан осъзна колко много е означавала тази нейна клетва за него. Тя дръпна рязко ръка и с енергично движение свали от врата си колието на Шота, подарено и като сватбен подарък. Предназначено бе да я предпазва от забременяване. Обърна ръката на Ричард и пъхна колието в дланта му. Той погледна очуден малкия тъмен камък, закачен на златна веришка. Защо го правиш? Искам да го вземеш. Калан се покашля, за да укрепи гласа си. Едва успя да прошепне, знам какво иска тя от теб, какво ще те принуди да направиш. Не, не е което. Той поклати глава и каза, няма да го взема, сякаш жестът му можеше да зачеркне възможността. Калан го погали по лицето. Гледаше го през водниста завеса. Моля те, Ричард. Моля те, вземи го заради мен. Не мога да понеса мисълта, че някоя друга жена може да има дете от теб. Нито дори мисълта за опит в създаването му, последното обаче не го каза. Особено след моето. Той отвърна поглед от очите й. Калан. Думите му изневериха. Направи го заради мен. Вземи го. Моля те, Ричард, аз правя каквото искаш и ще изтърпя твоето пленничество. Моля те, приеми с уважение моята молба. Не мога да понеса мисълта, че тази руса вещица може да има дете от детето, което би трябвало да е мое. Нима не виждаш? Как мога изобщо да обичам нещо, което съм ненавиждала? И как мога да мразя нещо, което е било част от мен? Моля те, Ричард, не допускай да се случи това. Студеният вятър разпиляваше косата й. Целият ти живот, както и се струваше, излизаше от контрола й. Направо не можеше да повярва, че това място на толкова радост, спокойствие и избавление, мястото, където тя се върна към живота, може да се превърне в начало на неговото пленничество. Ричард протегна ръка към колието, сякаш можеше да го ухапе. Тъмният камък се претърколи в пръстите му, хвърляйки от блясъци в угасващата светлина на деня. Калан, не мисля, че става въпрос за това. Наистина. Но така или иначе, тя просто може да откаже да го носи и да застраши живота ти, ако аз не. Калан взе златната веришка от ръцете му и я изля на малка купчинка в дланта му. Тъмният камък блещукаше, обвит от мрежа от тънки златисти нишки. Тя затвори юмрука му с ръце. Ти беше този, който настояваше да не пренебрегваме нещата, които са болезнени за мислите ни. Но ако тя откаже... Калан се вкопчи още по-силно в треперещите му пръсти. Ако някога поиска от теб това, ще трябва да я убедиш да го сложи на врата си. Трябва да го направиш. Заради мен. За мен е достатъчно ужасно да си помисля, че тази жена ми отнема любимия, съпруга, за да трябва да се страхувам и. Голямата му ръка бе толкова топла, позната и успокояваща. Думите едва излязоха от устата й. Нямаше какво друго да каже, освен да го моли. Умолявам те, Ричард. Той стисна устни и кимна, прибра колието в джоба си. Не вярвам да има такива намерения, но ако наистина се окаже така, имаш думата ми, тя ще носи това колие.
Калан се отпусна в прегръдките му с стон. Той я отблъсна леко. Хайде, да побързаме. Трябва да си взема някои неща. Остават ми едва няколко минути, иначе всичко ще е напразно. Ще тръгна по пряката пътека и ще я изпреваря до върха, но въпреки това няма много време. 23 глава. Калан усети присъствието на Кара, облечена в червената си кожена дреха, застанала на прага на спалнята им, да наблюдава как Ричард си събира багажа. Калан кимна, докато двамата с Ричард си обменяха безмълвни, кратки послания. Вече бяха уговорили условията по въпросите, касаещи живота и смъртта. Сега сякаш и двамата се страхуваха да не кажат нещо, което би разрушило деликатните, трудни, отчаяни споразумения, които бяха постигнали. Вялата светлина, промъкваща се през прозореца, не можеше да разсее мрачната атмосфера в стаята. Кара, стъпила на прага, също блокираше част от пътя на светлината. Спалнята приличаше на зандан. Ричард, облечен в тъмни дрехи, бе като сянка. Толкова пъти, докато лежеше и бавно се възстановяваше, Калан бе мислила за тази стая по същия начин, като за зандан. Този път усещането бе по-реално от всякога, само дето помещението ухаеше набор, а не бе изпълнено с киселата воня на затворнически килии, треперещи преди изпълнението на смъртната им присъда. За един момент Кара изглеждаше напълно отчаяно, в идващия се стрелкаше насам, натам в търсене на нещо. Калан знаеше, че морещицата изпитва същите чувства като нея и самята на ръба на отчаянието и мъката, от едната крайност на яростта до другата. Морещиците обикновено не изпадаха в подобни ситуации, но пък Кара бе повече от обикновена морещица. Калан проследи с поглед как Ричард прибира в раницата си черния панталон, черния потник, черната туника с златни нишки, сребърните накитници, външния колан с всичките му кесийки, златотканото на метало. Заеха почти цялото свободно място. Беше с тъмното си на метало на горски водач, нямаше време да се преоблича. Калан се надяваше той скоро да успее да избяга и отново да облече дрехите си на магьосник, воин, за да ги поведе срещу императорския орден. Всички имаха нужда от неговото водачество срещу завоевателните орди на Стария свят. По недостатъчно ясни за самия него причини Ричард се бе превърнал в основна действаща сила на тяхната борба. Калан знаеше прекрасно, че позицията му си остава непроменена, хората трябва да пожелаят да се борят за себе си, а не само за него. Ако една идея си струва, то тя трябва да надживее своя водач, иначе той е обречен на провал. Докато продължаваше да пълни раницата си с други дребни неща, Ричард каза на Калан, че може би ще е добре да се опита да намери Зет и че той вероятно ще има някакви идеи. Тя кимна и отвърна, че ще го послуша, като добре знаеше, че в този случай Зет няма да може да направи нищо. Ужасяващият триъгълник бе неподатлив на външно влияние, ничи се бе погрижила за това. Ричард просто се опитваше да й вдъхне надежда и това бе единственото хубаво нещо, за което можа да се сети на фона на безутешната пуста реалност. Калан не можеше да намери място на ръцете си. Стоеше, чупейки пръсти, а от брадичката й се ронеха сълзи. Трябваше да каже нещо, нещо важно, някакви последни думи, докато все още имаше тази възможност. Не успяваше да ги намери. Предполагаше, че вероятно се дължи на факта, че знае как се чувства, какво е на сърцето и няма какво повече да добави към това. Притисна и юмрук към болезнената точка в коремната кухина. Стаята се изпълни с гъста тъма, сякаш бе влязъл четвърти човек, някакъв мрачен страж, дошъл да отведе Ричард. Това бе сърцето на ужаса, направляваното нова, което не виждаш, с което не можеш да спориш и което не можеш да убеждаваш или да победиш. Този мрак го очакваше, неизменен, непроменим, безразличен. Щом Кара се махна от прага, Ричард извади шепа златни и сребърни монети от един вътрешен джоб на кожената си раница. Припряно върна обратно половината, другото и подаде. Вземи, ще ви трябват. Аз съм майката изповедник. Не ми е нужно злато. Той обаче хвърли монетите на леглото, очевидно не настроен да спори с нея в последните им мигове заедно. Искаш ли да вземеш някоя от фигурките си? Попита го тя. Бе глупав въпрос и го знаеше, но трябваше да запълни ужасната тишина, а това бе единственото, което й дойде на ум, като се изключи отчаяната й молба. Не, не ми трябват. Когато ги гледаш, мисли си за мен и помни, че те обичам. Той нави стегнато одеялото си заедно с малко платнище от промазан плат и завърза пакета отдолу на раницата.
Ако изобщо някога ми се прииска, бих могъл да си изделам. Калан му подаде кълъп сапун. Не са ми нужни фигурките ти, за да ми напомнят, че ме обичаш. Това ще го знам. Изделай нещо, с което да покажеш на Ничи, че трябва да си свободен. Ричард я погледна с тъжна усмивка. Възнамерявам да й покажа, че никога няма да й се подчиня, нито на нея, нито на ордена. Няма да има нужда от фигурки. Тя си мисли, че всичко е планирала, но скоро ще се убеди, че съм кофти компания. Той напъха юмрук в раницата си, за да освободи още малко място. Адски кофти компания. Кара се втурна в стаята, носейки малко вързопчета свързани на възел краища. Започна да ги пуска едно по едно на леглото. Приготвих ти малко храна, господар Юрал. Неща, които ще ти вършат работа по време на път, сушено месо, риба и други подобни. Малко рис и зеленчуци. И самун хляб, от моя. Той е най-отгоре, да го изядеш първо, докато е пресен. Той благодари и напъха вързопчетата в раницата си. Преди да прибере хляба, го вдигна към носа си и вдиша дълбоко. Усмихна се с признателност на Кара. После бързо се изправи. Усмивката му се изпари по начин, от който Калан настръхна до мозъка на костите си. Изглеждаше така, сякаш се мъчи неистово да накара сам себе си да свърши някакво последно, тежко задължение. Измъкна ножницата през главата си. Задържа я в лявата си ръка и извади меча на истината, стиснал го задръжката в побелелия си десен юмрук. Острието издаде характерния си металически звук, оповестяващ появата му. Ричард нави ръкава си и обърса острието по вътрешната част на ръката си. Калан примигна, докато го гледаше. Не можеше да каже дали се поряза толкова дълбоко нарочно или без да иска. Изведнъж си спомни, че с каквото и оръжие да борави, той винаги достига точно такава дълбочина, каквато желае. Обърна острието и потопи и двата му ръба в прясната кръв. Окъпа острието, напоявайки го с сластолюбивия вкус, изостряйки апетита му за още. Калан нямаше представа какво прави той и защо го прави точно сега, но ритуалът и се стори потресаващ. Толкова и се искаше да бе извадил меча по-рано и да го бе насочил към Ничи. Калан не би се оплашила от нейната кръв. Ричард отлепи острието от плътта си и го прибра в ножницата. Кръвта, стичаща се по ръката му, оставяше тъмни ивици по ножницата, докато Ричард спускаше ръката си по нейната дължина, надолу към острието, за да я сграбчи в юмрука си през средата. Свел глава, втренчил поглед в сребристите и златисти отблясъци на ножницата, изкрящи дори през кръвта му, той се приближи към нея. Вдигна поглед и Калан съзря смъртната ярост на магията да танцува в очите му. Бе предизвикал изпепеляващия гняв на меча, след което го бе потушил. Никога преди не го бе виждала да прави подобно нещо. Повдигна прибрание в ножницата меч към лицето й. Сухожилията му бяха изхвъркнали върху релефа на юмрука му. Изпод петната кръв проблясваха белите му кокълчета. Вземи го, изрече той дрезгаво с глас, който издаваше вътрешната борба, водена в сърцето му. Онемяла, Калан пое ножницата в две ръце. За миг, докато Ричард отлепи кървавата си ръка, тя почувства някакво разтърсване, сякаш изведнъж бе споена с оръжието посредством никога не изпитван гняв. Нямаше да се очуди, ако изпод пръстите й бяха пробягали искри. Усещаше подобна ярост да извира от студената стомана, която едва не я повали на колене. Ако в този миг можеше да пусне оръжието, то щеше да докосне земята вместо нея. Но то сякаш бе залепнало за ръцете й. След като Ричард махна ръката си, прибраният в ножницата меч загуби неудържимия гняв, натрупан в него, и се превърна в най-обикновено оръжие. Ричард издигна пръст във въздуха. Опасната магия не бе угаснала в очите му. Мускулите на лицето му затанцуваха. Не изваждай този меч, предупреди я той със смразяващ шепот, освен ако от това не зависи животът ти. Знаеш какво може да причини той на човек. Не само на този, попаднал под силата на острието, но и на ръката, която го стиска за дръжката. Калан, попаднала в клопката на напрегнатия му поглед, можа само да кимне. Спомняше си ясно първия път, когато Ричард бе използвал меча, за да убие човек. Първият път, когато му се наложи да изпита ужаса на убийството, бе в нейна защита. Тогава, в този първи път, с отнемането на другия живот едва не бе загубил и своя. Трябваше да положи огромни усилия, за да се научи да владее подобен ураган от магия, какъвто се съдържаше в меча на истината. Ричард можеше да гледа заплашително и без гнева на меча.
Калан си спомняше няколко пъти, когато единствено хищният му поглед бе смълчавал тълпа от хора. Малко бяха нещата, които един човек би желал по-силно да избегне, освен този поглед. Сега същите тези очи блестяха, гладни да убиват. Ако трябва да го използваш, разгневи се, избоботи той. Разгневи се неистово. Това ще бъде единственото ти спасение. Калан преглътна. Разбирам. Тя кимна. Помня. Справедливият гняв бе единствената защита срещу разяждащата болка, която мечът изискваше в замяна на това, че е бил използван. Живот или смърт. Няма друга причина. Не знам какво ще стане и няма да разбера по-рано от теб. Но предпочитам това, вместо когато ти се наложи, да нямаш към какво да се обърнеш за помощ. Дадох му вкуса на кръвта. Тя ще го държи гладен. Извадиш ли го, ще бъде в кръвна ярост. Разбирам. Най-сетне погледът му угасна. Съжалявам, че съм принуден да те натоваря с ужасната отговорност на това оръжие, особено по този начин, но това е единствената защита, която бих могъл да ти предложа. Поставила успокоителна рука на рамото му, Калан отвърна. Няма да ми се наложи да го използвам. Добри духове, надявам се да е така. Той хвърли поглед през рамо, огледа за последен път спалнята им, след това се обърна към Кара. Трябва да вървя. Морещицата не го чу. Първо ми дай ръката си. Кара носеше бинтове, останали от времето, когато Калан бе налегло. Без да се възпротиви, протегна обляната си в кръв ръка. Кара набързо промираната, след това я бинтова. Ричард ти благодари, щом привърши. Кара разряза края, обиколи китката му и върза двата края на възел. Ще те изпратим до някъде. Не, ще стоите тук. Ричард смъкна рукава си. Но. Кара, искам да пазиш Калан. Оставям я в твоите ръце. Знам, че няма да ме разочароваш. Прекрасните сини очи на Кара, блестящи от сълзи, отразиха болка, която Калан бе сигурна, че морещицата никога не си е позволявала да демонстрира. Кълна се да я защитавам така, както бих защитавала теб, господар Юрал, ако и ти ми се закълнеш да се върнеш при нас. Ричард ти се усмихна бързо, опитвайки се да разсее потиснатостта на думите й. Аз към господаря Трал, не е нужно да ти напомням, че съм се измъквал и от по-заплетени ситуации. Той я целуна по бузата. Кара, кълна се, че никога няма да се откажа да прави опити за бягство. Имаш думата ми. Калан осъзна, че той не се закле буквално в думите на Кара. Тя знаеше, че не би дал обещание, което може да не е способен да изпълни. Затвори раницата си. Трябва да вървя. Вдигна я за през рамките. Нямам право да закъснявам. Калан го стисна за ръката, Кара положи длан на рамото му. Ричард се обърна и стисна Калан за раменете. Чуй ме сега. Ще ми се да останеш тук, в тази къща, в планината, където си на сигурно място, но знам, че нищо освен предсмъртното ми желание не би те накарало да го сториш. Остани поне 4-5 дни, за да ми дадеш време, в случай че веднага разбера как стоят нещата и успея да се измъкна. Ничи може и да е сестра на мрака, но вече не съм напълно чужд на магията. И преди съм се спасявал от властта на могъщи хора. Изпратих мрачния Ралф от въдния свят. Отидох в храма на ветровете, който разруших. Намира в друг свят, за да спася нашия от чумата. Измъквал съм се и от по-трудни ситуации. Кой знае, може би пък сега нещата да са много по-прости, отколкото изглеждат. Ако избягам, ще се върна тук, така че, моля ви, изчакайте ме поне малко. Ако не мога да избягам от ничи веднага, опитай се да намериш Зет. Той може да има някакви идеи. Последния път, когато го видях, с него беше Ян. Тя е прилад на сестрите на светлината и познава ничи от много дълго време. Може би тя ще знае нещо, което, заедно с уменията на Зет, може да се окаже от някаква помощ. Ричард, не се тревожи за мен. Просто се пази. Ще те чакам, докато успееш да избягаш. Затова просто се успокой и съсредоточи всичките си усилия в желанието да избягаш от ничи. Ще останем тук още малко, обещавам ти. Ще се грижа за нея, господар Юрал. Не се притеснявай за майката изповедник. Ричард кимна. Обърна се с гръб към Калан. Пръстите й се врязаха в ръката му. Познавам те и знам как се чувстваш, но искам да ме чуеш. Моментът още не е дошъл. Може никога да не дойде. Сигурно ти се струва,
че греша, но ако затвориш очи пред истинността на това, в услуга на желанията си само защото си майката и изповедник и се чувстваш отговорна за хората в средната земя, тогава няма да има смисъл да си даваме труда да се надяваме, че някой ден отново ще се съберем, защото няма да стане. Ще бъдем мъртви, както ще бъде мъртва и каузата на свободата. Той приближи лице до нейното. Помни най-вече, че силите ни не бива да нападат армията на ордена. Прекалено рано е. Ако ти предприемеш директна атака и се прицелиш в сърцето на ордена с мисълта, че можеш да победиш, това ще бъде краят на нашата армия, смъртта на шансовете ни. И надеждата за каузата на свободата, цялата надежда за разгромяване на ордена, ще бъде загубена за поколения напред. По същия начин трябва да напрегнем мозъка си и за ничи и да не я нападаме в директна атака, защото и двамата ще сме мъртви. Обеща, че няма да се самоубиеш, за да ме освободиш. Не престъпвай обещанието си, като тръгваш срещу онова, което ти казвам сега. В момента всичко и се струваше толкова маловажно. Единственото, което имаше значение, бе, че го губи. Ако можеше да го задържи при себе си, бе готова да хвърли на вълците целия останал свят. Добре, Ричард. Обещай ми. Пръстите му се впиваха болезнено в ръката й. Той я разтърси. Наистина го мисля. Ако не се вслушаш в думите ми, можеш още от сега да зарежеш всичко. Да унищожиш надеждата на хората за 50 поколения напред. Ти ще станеш онази, която унищожава свободата и приветства мрачната епоха в света. Обещай ми, че няма да го направиш. В главата й бе хаос от мисли. Тя се вгледа в очите му. Чу се да казва. Обещавам ти, Ричард. Докато не дадеш знак, няма да предприемаме директно нападение. Изглеждаше така, сякаш огромен товар е паднал от плещите му. По устните му се разля усмивка, ръцете му се разтвориха в прегръдка. Пръстите му потънаха в косата и погалиха главата й, вдигнала се за целувка. Ръцете й се плъзнаха надолу по раменете му. Всичко продължи само миг, но в този миг на откраднато блаженство двамата споделиха цял свят, изпълнен с емоции. Целувката, прегръдката, всичко свърши твърде бързо. Топлото му присъствие избяга, на негово място се настани ужасното бреме на липсата му. Преди да метне раницата си на рамо, Ричард бързо прегърна Кара. Застанал на прага на спалнята, се обърна. Обичам те, Калан. Не съм обичал никой преди и след теб. Само теб. Очите му го казаха дори по-хубаво. Ти си всичко за мен, Ричард. Знаеш го. Обичам те и теб, Кара, той и намигна. Грижи се и за двете ви, докато се върна. Обещавам, господар Юрал. Имаш думата ми на морещица. И той изчезна. И аз те обичам, господар Юрал, прошепна Кара към празната врата. Двете изтичаха в общата стая и застанаха на прага, изпращайки с поглед тичащата му през поляната фигура. Кара с видлани около устата си. И аз те обичам, господар Юрал, изкрещя тя. Ричард се обърна тичешком и смахване на ръката и показа, че е чул думите й. Двете изпратиха тъмната му фигура, прелитаща над кафеникаво зелената трева. Тъкмо преди да потъне в мрака, той спря и се обърна. Калан го изпрати с последен поглед, поглед, в който се казваше всичко. Той се обърна и изчезна сред дърветата, бе невъзможно да различат в мрака тъмните му дрехи. Калан се свлече на колене, отпусна се назад и даде воля на чувствата си. Плака безутешно, заровила главата си в длани. Остана така цяла вечност. Кара приклекна край нея, за да положи успокоителна ръка на рамото й. Калан ненавиждаше морещицата да става свидетел на слабостта й, да я вижда да плаче. Почувства някаква далечна благодарност, когато Кара просто положи глава на рамото и не каза нищо. Нямаше представа колко дълго е седяла на мръсния пот в това състояние, облечена в бялата си изповедническа рокля, задавена от плач. След известно време успя да се удържи. Сърцето й продължаваше да пада надолу по спиралата на безутешната мъка. Миговете й се струваха непоносими. Мътното бъдеще, проснало се пред нея, и се струваше като една изгубена земя на болката. Най-сетне вдигна глава и огледа къщата. Без Ричард мястото й се струваше пусто. Бе мъртво. Какво искаш да правим, майко изповедник? Мръкваше. Дали денят си отиваше или облаците бяха станали още по-мрачни, Калан не знаеше. Избърса очи. Да си събираме багажа. Ще останем още няколко дни, както пожела Ричард. След това ще е добре да заровим всичко, което ще се развали, а не можем да натоварим на конете.
Ще заковем прозорците. Ще запечатаме къщата колкото се може по-добре. За да можем един ден да се върнем в рая. Калан кимна и се огледа, опитвайки се отчаяно да съсредоточи мисълта си върху някаква работа, за да не мисли за онова, което разбиваше сърцето й. Най-тежко щеше да й бъде нощем. Когато остане сама в леглото. Когато той не е с нея. Сега долината изглеждаше повече като изгубения рай. Не можеше да повярва, че Ричард наистина го няма. Струваше й се, че просто е отишъл да налови малко риба, или да набере горски плодове, или да огледа околните хълмове. И всеки момент ще се върне. Да, за да се върнем. Тогава това място отново ще се превърне в рай. Всъщност, когато Ричард се върне, раят може да бъде навсякъде, където сме заедно. Калан забеляза, че Кара не чу отговора й. Морещицата стоеше, втренчила поглед през вратата. Кара, какво има? Господарят Рал си отиде. Калан постави успокоителна ръка на рамото й. Знам, че боли, но трябва да се съсредоточим върху. Не. Кара се обърна. Сините й очи бяха странно тревожни. Не, не исках да кажа това. Имам предвид, че не го усещам. Не усещам връзката с господаря Рал. Знам къде е, той върви нагоре по пътеката към просеката, но не мога да го усетя. Изглеждаше изпаднала в паника. Добри духове, все едно ослепявам. Не знам къде да го открия. Не мога да открия господаря Рал. Първата ужасяваща мисъл на Калан бе, че е паднал и е убил или че Ничи го е унищожила. Наложи си да отстрани глупавото хрумване. Ничи знае за връзката. Вероятно я замъглява чрез някаква магия или пък я прекъсва. Да, замъглява я. Калан подметна Агиела в ръката си. Сигурно е това. Все още усеща Агиела си, така че господарят Рал би трябвало да е жив. Връзката съществува. Но не мога да я усетя, за да определя къде е той. Калан въздъхна с облегчение. Значи това е. Ничи не иска да ги последваме, затова използва магия, за да замъгли връзката. Калан си даде сметка, че за да бъдат защитени от пътешественика по сънищата чрез връзката с Ричард, хората вече ще трябва да му вярват без успокоителното присъствие на връзката. Че ако искат да оцелеят, връзката трябва да остане жива в сърцата им. Дали могат да го направят? Дали могат да повярват по този начин? Кара се взря навън, през поляната, към планината, където бе изчезнал Ричард. Синьо-виолетовото небе зад синьо-сивите планини бе напръскано с ослепителни оранжеви ивици. Снегът по върховете се бе спуснал надолу. Зимата ги бе подгонила. Ако Ричард не успееше скоро да се върне, Калан и Кара трябваше да побързат да се махнат от тук, преди да ги е приклещила. Пристъпите на зашеметяваща скръб заплашваха да я удавят в морето от сълзи. Трябваше да прави нещо, затова се прибра в стаята им, за да свали изповедническата си рокля. Щеше да разсее мислите си с прибирането на багажа и затварянето на къщата. Щом Калан вдигна роклята си, за да я свали, на вратата се появи Кара. Къде ще отидем, майко изповедник? Каза, че ще заминем, но не каза къде отиваме. Калан мярна дух, застанала на рамката на прозореца, стиснала и юмруци край тялото си, загледана в света навън. Взе я и прокара пръсти по красивите й форми. Докосването до статуята изпълни Калан с желание да се обърне към себе си и да подири в дълбините на душата си борбеност и решителност. Преди, когато бе също толкова обезнадеждена, Ричард й бе подарил тази фигурка. Другата й ръка се отпусна и пръстите й докоснаха меча на Ричард, оставен на леглото. Калан се концентрира, опитвайки се да превърне чувствата на отчаяние, обземащи душата й, в гняв. Да унищожи Мордена. Да унищожи Мордена. Тези копелета отнеха нероденото ми дете, а сега ми взимат и Ричард. Ще ги накарам да съжаляват хиляди пъти и още хиляди пъти за стореното. Веднъж дадох клетва да не проявявам и капчица милост към Ордена. Моментът дойде. Ако изтребването им до последния човек е единственият начин да си върна Ричард, значи точно това ще направя. Даде клетва пред господаря Рал. Ричард не каза нищо за това да не ги убивам. Възпротиви се само срещу начина. Клетвата ми бе да не ги атакувам право в сърцето. Той не каза нищо за изтребването им един по един. Няма да престъпя клетвата си, но възнамерявам да ги изтребя до крак. Майко изповедник, не бива да го правиш. Защо? Сините очи на Кара блеснаха заплашително. Трябва да оставиш половината за мен.
24 глава. Ричард бе спрял да я погледне единствен път, преди да потъне сред дърветата. Стоеше на прага в бялата си изповедническа рокля, дългата и гъста коса се полюшваше на вятъра, тялото излъчваше неподправена женственост, изглеждаше толкова красива, колкото бе при първата им среща. Погледите им останаха вкопчени един в друг за миг. Бе твърде далеч, за да види зеленото в очите й, свят, който не съществуваше никъде другаде. Свят, изтъкан от такова съвършенство, че понякога спираше дъха му, друг път го участяваше. Но онова, което истински го бе спечелило, бе умът на тази жена, на нейния ум наистина нямаше равен. Знаеше, че времето му изтича. Колкото и да не му се искаше да отвръща поглед от Калан, знаеше, че животът ти зависи от това равновесие. Имаше ясна цел. Потъна в гората. Бе минавал достатъчно пъти по тази пътека. Знаеше къде може да си позволи да тича и къде трябва да внимава. Сега, когато времето му изтичаше, не можеше да си позволи да внимава. Не се обърна повече. Остана сам в гората. Не мислеше за нищо друго, освен че трябва да стигне на време. За миг се почувства не на място в гората, безпомощен, незначителен, безнадежден. Оголели клони се клатеха на вятъра, други скърцаха и стенеха, сякаш в престорена тъга от раздялата с него. Опита се да не мисли. С увеличаването на наклона около него се виждаха все повече ели и смърчове. Дъхът му бе насечен и бърз. В студените сенки на горския под вятърът долиташе до него само като далечен шепот, гонеше го, тласкаше го напред, прокуждаше го от най-щастливото място на земята. В по-низките части, където растеше предимно кедър, земята бе покрита с купчини зелен мъх, все едно сватбени кейкове, наситени с зелена боя и напръскани с кафеникави шоколадови пръчици от кедровите иглички. Ричард прекоси малко поточе, като пробяга по штръкналите във водата камъни на пръсти. В пътешествието си надолу по склона малкото поточе се криеше под скали и камъни, ромънът му ставаше кух и лековит, стъпките на Ричард отекваха глухо в кухините и оповестяваха похода му към затворничеството пред старите дъбове. В плоската сива светлина не забеляза червеникавия силует на един кедров корен. Просна се по очи на земята, последен акт на унижение пред прогонването му. Докато лежеше сред студените, влажни, разпилени листа и мъртви клони и други останки от горския пейзаж, Ричард си помисли да не става изобщо. Можеше да остане да си лежи и всичко щеше да свърши, безразличният вятър щеше да смрази крайниците му, коварните паяци, змии и вълци щяха да го разкъсат до смърт, а накрая безчувствените дървета щяха да го закрият с телата си и само малцина ще оплачат загубата му, изчезването му ще е облегчение за повечето хора. Куриер с послание, което никой не желая да чуе. Твърде скоро появил се водач. Защо просто не остави нещата да свършат, да позволи на тихата смърт да отнеме и двама им и да се сложи край? Навъсените дървета до едно се бяха взрели да видят какво ще понечи да направи тази безполезна човешка твар, да видят дали ще има куража да се изправи на крака и да застане лице в лице с проблема. Самият Ричард не знаеше със сигурност. Смъртта бе по-лесният избор и в този бездънен миг, по-малко болезнен за възприемане. Дори Калан, колкото и да я обичаше, искаше от него нещо, което той не можеше да й даде, лъжа. Искаше от него да й каже, че нещо, което знае, че еди, какво си, не е такова. Той бе готов на всичко за нея, но не можеше да промени истинността на нещата. Добре поне, че тя имаше достатъчно доверие в него, та се бе оставила да я изведе от мрачните сенки на тиранията, затъмняващи света, дори да не му вярваше, вероятно бе единственото същество, което искаше да го последва доброволно. Всъщност, остана легнал на земята едва няколко секунди, докато се окопити от падането и си поеме дъх, задавен от рукналите в главата му мисли, няколко кратки секунди, в които си позволи да прояви слабост, в замяна на предстоящите трудни моменти. Слабост, за да балансира силата, която щеше да му е нужна. Съмнение, за да балансира убедеността си. Страх, за да балансира смелостта, която щеше да му се наложи да призове. Дори докато се питаше дали ще стане, знаеше, че ще го направи. Изведнъж поривът му към самосъжаление внезапно секна. Бе готов на всичко заради нея. Дори на това. Дори на хиляди пъти по толкова. С подновена решителност Ричард се насили да прогони обърканите мисли от главата си. Не беше чак толкова безнадеждно, можеше да се справи.
В края на краищата се бе изправил на изпитания къде по-сериозни от хватката на една сестра на мрака. Веднъж бе измъкнал калан от лапите на Пет като тази сестра. А тук Ничи бе сама. Щеше да се справи и с нея. При мисълта, че Ничи си въобразява, че двамата с калан ще танцуват безропотно по нейната свирка, кръвта му кипна. Унищожила отчаянието, във вените му се вля яростта. В следващия миг той отново препускаше като вятър, тялото му бръснеше яростно показалите се над пътеката клони. Прескачаше паднали стволове и ями в скалните корита, вместо да слиза и да се изкачва внимателно по тях. Всяко скъсяване и скок му спестяваха по няколко безценни секунди. Един счупен дървесен клон посегна към раницата му, изтръгвайки я от рамото му. Той се опита да я дръпне, без да спира, но клонът я държеше здраво и съдържанието й се разпиля по земята. Ричард избухна в ярост, сякаш дървото го бе направило нарочно, за да го забави. Изрита враждебния клон, изтръгвайки го от мъртвото му рамо. Падна на колене и напъха вещите си обратно в раницата, събирайки парчета мъх заедно с златни и сребърни монети и борови шишарки заедно с сапуна, който му бе дала калан. Нямаше време да проверява дали е прибрал всичко. Този път нагласи раницата си и през двете рамена, не я остави да виси само от едното. Преди се бе опитал да печели време, но вместо това бе загубил. Пътеката, която на места ставаше съвсем тясна, започна да се изкачва рязко нагоре, от време на време се налагаше да се задържа с две ръце за камъни или корени. Беше я ползвал достатъчно пъти, за да познава сигурните ръкохватки. Въпреки студения ден Ричард избърса капчиците пот от челото си, понеже му замъгляваха погледа. Докато бъркаше с ръце към сигурните ръкохватки, изподраска кокълчетата си. С вътрешното си око виждаше, че Ничи се придвижва прекалено бързо, покрива твърде много разстояние и набира прекалено много преднина. Знаеше, че е пълна лудост да изостане толкова назад, успокоявайки се с мисълта, че ще навакса по пряката пътека. Въпреки това му се искаше да бе останал още, да бе подържал още малко ръката на калан. Душата го болеше при мисълта каква агония е всичко това за калан. Някак си усещаше, че за нея всичко е по-ужасно. Макар да бе свободна, а той не, за нея нещата бяха по-страшни, понеже в свободата си тя трябваше да се сдържа, когато не искаше нищо повече от това, да тръгне след него. Подвластен на своя господар, за Ричард нещата бяха прости, просто трябваше да изпълнява заповеди. Изскочи измежду дърветата на по-широката пътека, извеждаща към края на просеката. Ничи не се виждаше. Той притаи дъх и плъзна поглед на изток, припрял от страх да не зърне силуета и от другата страна на просеката, да върви надолу. Отвъд височинката, на която бе застанал, виждаше гори, разстлани пред него, и планини от двете страни, повдигащи килима отгоре. В далечината се извисяваха до умопомрачителни висини още по-гигантски планини, върховете и по-голямата част от склоновете им се открояваха в белите си одежди на фона на натежалото сиво небе. Ричард не забеляза кон или ездач, но тъй като пътеката завиваше малко след като заслиза надолу, това не означаваше нищо. Върхът на просеката бе оголен, надолу всичко потъваше почти веднага в гъсти гори. Той бързо огледа земята в търсене на следи, надяваше се, че не се е отдалечила твърде далеч и че ще успее да я настигне, преди да е направила нещо ужасно. Не откри следи и сърцето му се отпусна. Вгледа се в долината долу, оттатък кафеникавата поляна, към къщата им. Бе твърде далеч, за да може да види някого. Надяваше се калан наистина да остане няколко дни, както я бе помолил. Не искаше да отива при армията, да се включва в една обречена война, да излага живота си на опасност на празно. Разбираше желанието и да бъде със своя народ и да защитава родината си. Калан вярваше, че прави разлика. Не беше така. Не още. Може би никога нямаше да стане. Видението на Ричард не бе нищо повече от приемането на тази даденост. Като размахваш меча си пред слънцето, не му пречиш да залезе. Ричард хвърли преценяващ поглед към облаците. През последните два дена си бе мислил, че по всичко личи, че скоро ще ги навести снегът. По вида на небето и аромата във въздуха можеше да счита, че е бил прав. Знаеше, че няма да му е толкова лесно да избяга от Ничи, че да се върне в къщата им за няколко дни. Бе измислил тази история по друга причина. След като веднъж времето се промени и снегът засипе високите планини, следва яростна атака на зимата.
Ако наистина предстоеше такава буря, признаци за каквато разчиташе в знаците наоколо, каланикара щяха да се окажат затворени в къщата чак до пролета. С цялата храна, която носеха отдолу, и с запасите, които Ричард бе натрупал от лов, двете щяха да имат достатъчно, за да преживеят тези месеци. Нацепените дърва също щяха да им стигнат. Тук тя щеше да е в безопасност. При армията щеше да е изложена на непрекъсната опасност. Пъстрата кобила се измъкна измежду дърветата и спря недалеч. Сините очи на Ничи се залостиха върху Ричард от първия миг. Преди, когато сестрите на светлината го бяха отвели в двореца на пророците, Ричард бе обладан от погрешното убеждение, че Калан желае това. Той не знаеше и не можеше да разбере, че го е направила, за да му спаси живота. Ричард си бе помислил, че тя просто не иска да го вижда повече. Докато бе затворник в двореца, Ричард винаги бе считал Ничи за олицетворение на плътската страст. В нейно присъствие едва успяваше да си отвори устата. Направо не можеше да повярва, че е възможно да съществува толкова физически съвършено създание, освен в мечтите на един мъж. Сега, докато я гледаше как се полюшва на седлото, насочвайки коня си нагоре по пътеката, втренчила сините си очи върху него, му се стори, че понася красотата си с някаква мрачна примиреност. До такава степен бе загубила изумителното си присъствие, че той дори не можеше да си представи защо някога бе изпитвал подобни чувства към нея. По-късно бе разбрал какво представлява дълбочината на душата на истинската жена, измеренията на истинската любов, на истинското отдаване. В светлината на всичко това Ничи оставаше в сянка. Докато я гледаше как се приближава, с изненада установи, че му се вижда тъжна. Сякаш едва ли не съжалява, че го вижда там. Нещо повече, в изражението и Ричард долови нещо, което му заприлича на облегчение. Ричард, не ме разочарова. Гласът ти изразяваше известно съмнение. Целият си потен. Искаш ли да починем? Престорената и нежност накара кръвта му да закипи. Отмести поглед от меката и усмивка и се обърна към пътеката, тръгвайки пред коня й. Реши, че ще е най-добре да не казва нищо, преди да е овладял гнева си. Недалеч надолу по пътеката откриха черен жребец с бяло петно на челото. Огромното животно бе вързано на малка полянка, свряна между няколко високи бора. Конят ти, както обещах, рече тя. Надявам се ще ти хареса. Гледах да е достатъчно силен и едър, за да се чувстваш удобно на него. Ричард провери как е обязден и установи, че юздичката е поставена както трябва. Ничи не измъчваше животните с жестоко врязани в устата им железни пластини, с каквито някои сестри се чувстваха господарки на ездата. Останалата част от тъкъмите също изглеждаха на ниво. Конят имаше здрав вид. Отдели малко време, за да се запознае с него. Напомни си, че животното няма никаква вина за проблемите му и че не бива да допуска лошо отношение към него заради Ничи. Не я попита за името му. Остави ръката си под муцуната му, за да може животното да я подуши и да изпръхти в нея, после погали гладкия му черен врат. Потупа го по хълбука, едно кратко запознанство без думи. Мощният черен жребец удари земята с копито. Все още не можеше да се каже, че е особено радостен от срещата си с Ричард. За сега нямаха избор на пътища, имаше една, единствена пътека, която се виеше на изток от къщата, в която остана Калан. Ричард тръгна напред, за да не му се налага да гледа Ничи. Не му се искаше да се мята на седлото още от първия миг и така да остави у животното лошо впечатление за себе си. По-добре да му позволи да го опознае, да походят заедно няколко километра. Държеше юздите отпуснати и вървеше отпред, като се стремеше да му остави време да свикне да следва новия си господар. Съсредоточаването му върху коня го отклоняваше от мислите, които застрашаваха да го замъкнат на дъното на едно море от мъка. След известно време жребецът като че се поуспокои и посвикна с него, така че Ричард най-сетне го яхна. Тясната пътека не позволяваше на Ничи да върви до него. Петнистата и кобила пръхтеше ядно, задето трябваше да следва жребеца. Ричард бе доволен да види, че вече е успял да преобърне реда на нещата. Ничи не направи опит да поведе разговор, вероятно, както си помисли Ричард, доловила настроението му. Той бе с нея, но тя по никакъв начин не можеше да се надява, че ще е доволен от този факт. Когато започна да мръква, Ричард просто скочи от седлото си край едно поточе, където конете можеха да се напият с вода, и хвърли нещата си на земята.
Ничи безмълвно прие избора му на място за пренощуване и свали багажа си от седлото на коня, след което разгъна одеялото си на земята. Седна върху него. Изглеждаше някак унила. Вечерена деница с сухар, които прокарваше през гърлото си с вода. След първата хапка повдигна наденицата си към него. Той не отвърна на поканата и да хапне. Ничи прие реакцията му за отказ и продължи да се храни. Когато приключи и се изми в поточето, се оттегли за малко за дограда от гъсти храсти. Върна се и се зави в одеялото си, без да каже нито дума, обърна се и заспа. Ричард остана седнал на мъхестата земя, скръстил ръце, облегнат на седлото си. Остана буден през цялата нощ. Гледаше как Ничи спи на светлината на надвисналото небе, озарявано от почти пълния кръг на луната. Следеше бавното и равномерно дишане, гледаше леко разтворените устни, лекото потрепване на вената и на врата и през цялото време мислеше как да преодолее стореното от нея. Мина му през ума да я удуши, но знаеше, че е пълна глупост. И друг път си бе служил с магия. В миналото не само бе усещал, но и бе използвал магия с неудържима мощ. Бе се изправил пред ситуации, изпълнени с смъртна опасност, породена от каква ли не магия. Ричард бе призовавал дарбата си, за да предизвика магия, каквато нито едно човешко същество не бе виждало, и бе наблюдавал раждането и на този свят по волята на неговото желание. Дарбата му се предизвикваше най-вече чрез ярост или нужда. И с двете разполагаше в достатъчни количества. Само дето не знаеше как ще му е от полза. Не разбираше достатъчно добре какво бе направила Ничи, за да започне да търси начин да й противостои. При положение, че на другия край на изплетената от сестрата магия висеше животът на Калан, той не можеше да си позволи да направи нещо, преди да е напълно сигурен в действията си. И така щеше да бъде, просто трябваше да намери пътя. Опитът му подсказваше, че в разсъжденията му има смисъл. Каза си, че е само въпрос на време. Ако искаше да запази разума си, трябваше да го вярва. На следващата сутрин, без да каже нито дума на Ничи, оседла конете. Тя го гледаше, докато отпиваше от меха с вода, как затяга тъкъмите, като внимава нито едно железце да не убива на животните. Извади хляб от самара, оставен до нея, и попита Ричард дали би хапнал. Той не й обърна внимание. Би трябвало да е изморен от нощното будуване, но гневът му го държеше на штрек. Под оловното небе двамата яздеха с равномерна, макар и небърза крачка, през целия ден, прекосяваха безкрайни навидгори. Усещането на топлия кон под него бе приятно. През цялото време слизаха все надолу, от високото, където се намираше къщата им, към низините. На смрачаване дойде снегът. Отначало се появиха само няколко гонещи се на вятъра снежинки. След малко се усили, светът започна да изчезва от пейзажа наоколо, докато в един миг всичко стана абсолютно бяло. Видимостта намаля рязко, докато накрая снегът не се превърна в дезориентираща, плаваща, плътна стена. Ричард мигаше често, за да прогони огромните снежинки, влизащи в очите му. За пръв път откакто бе тръгнал с Ничи, Ричард почувства някакво чувство на облегчение. Каланикара, залостени високо в планината, щяха да се събудят в неколко сантиметров сняг. Ще решат, че е глупаво да се опитват да тръгват сега в снега, когато както със сигурност ще си помислят, той ще се стопи и след няколко дни ще могат да пътуват по-удобно. Горе в планината това ще бъде огромна грешка. Времето ще остане студено. Веднага след тази снежна буря ще последва друга и скоро снегът ще ги зарине до прозорците. Чакането ще ги по-изнерви, но в крайна сметка ще решат, че е по-добре да изчакат, и без това няма за къде да бързат. И така по всяка вероятност ще завършат заклещени в къщата за цялата зима. Когато той постепенно се изтръгне от лапите на Ничи, ще открие Калан в сигурното убежище на дома им. Реши, че би било глупаво да остави гнева си да го води и да спят на открито. Можеха да замръзнат до смърт. Спомняше си прекрасно, че ако Ничи умре, умира и Калан. Когато мярна огромен хралупест бор, насочи коня си към него. Допират до клоните и ступа снега от наметалото му. Ричард го свали и разтърси глава. Ничи се огледа смутено, но не възрази. Скочи от седлото и зачака да види какво ще прави Ричард. Когато той хвана един клон и го дръпна в страни пред нея, тя се намръщи, но пъхна глава под него, за да види какво има оттатък. Изправи се с изражение на искрена детска радост. Ричард не отвърна на широката й усмивка. Вътре, под дебелите клони, покрити с сняг, ги чакаше застинал, студен свят.
Вътре бе тъмно, светлината не можеше да проникне през дебелия слой сняг. В сумръка Ричард издълба малка яма и запали огън с сухите клони, които внимателно бе събирал. Щом пръщящите пламъци заискриха топло, Ничи удивено огледа вътрешността на хралупата. Трепкащата светлина озаряваше приятно клоните над главите им. Долната част на дървото бе без клони, вътрешността образуваше кух конус, в долната част на който се намираха те. Ничи безмълвно протегна ръце към огъня. Изглеждаше доволна, не че злорадстваше, че Ричард се е предал и осигурил подслон и топлина и за двамата, а беше искрено доволна. Сякаш бе преживяла нещо наистина мъчително, сега вече можеше да си отдъхне. Приличаше на жена, която не очаква нищо, но е благодарна за онова, което има. Ричард не бе закусил с нея, не бе хапнал нищо и предишния ден. Гладът победи решителността му и той разтопи на огъня сняг, за да сготви рис с зеленчуци. Гладуването нямаше да доведе до нищо добро нито за него, нито за Калан. Без да каже нищо, разчупи хляба си и в едната му половина изсипа половината от риза. Подаде я на Ничи. Тя пое купичката от хляб и му благодари. Предложи му изсушено на слънце парче месо. Ричард гледаше тънките и нежни пръсти, предлагащи му парчето месо. Гледката му заприлича на човек, който храни катеричка. Той грабна парчето от ръката и откъсна с зъби малко от него. За да не я гледа, втренчи поглед в огъня и се съсредоточи върху риза и хляба си. Единственият друг шум, освен пръщенето на огъня, бе тътенът от преспите сняг, падащи от огъналите се от тежестта им клони. Снеговете често превръщаха горите в място, обладано от призрачно спокойствие. Докато седеше край огъня, след като приключи вечерята си, приласкай от топлината на пламъка, галеща лицето му, Ричард най-сетне се поддаде на изтощението от дългата езда и предната безсънна нощ. Метна в огъня по-дебели цепеници и ги зарови в тлеещите въглени. Разгърна одеялото си срещу Ничи, от другата страна на огъня, докато тя тихо го наблюдаваше, пъхна се вътре и с мисълта за намиращата се на сигурно място в къщата им Калан заспа. На другата сутрин станаха рано. Ничи не каза нищо, но веднага щом яхнаха конете, решително изпревари с петнистата си кобила неговия черен жребец и поведе напред. Снегът се бе превърнал в студена влажна мъгла. Падналият на земята сняг се бе разтопил на киша. Ниските части на планините все още не бяха готови да се предадат на зимата. По-високо, където се намираше Калан, бе по-студено и снеговележът е бил по-обилен. Докато се придвижваха по тесен път по едно било, Ричард се опитваше да гледа към гората, за да отклонява мислите си, но не можеше от време на време да не поглежда към Ничи, която бе точно пред него. Беше студено и влажно. Тя бе наметнала над черната си рокля тежко черно на метало. С черната си осанка, гордо вдигната глава и руса коса, разпиляна по на металото, имаше царствен вид. Ричард бе облечен в дрехите си на горски водач и не се бе бръснал. Петнистата кобила на Ничи бе тъмносива, почти черна, с по-светли сиви ивици тук, там по тялото. Гривата й бе тъмносива, същата като леко окосмените й крака, а опашката й, млечно бяла. Бе един от най-красивите коне, които бе виждал Ричард. Мразеше го. Беше нейн. До следобеда пресякоха една пътека, водеща на юг. Ничи, която водеше, продължи на изток. До края на деня щяха да попаднат на още няколко разклонения, използвани предимно от случайни ловци или трапери. Планините бяха негостоприемни. Дори да ги нямаше многото дървета, почвата си оставаше камениста и рехава. На няколко места по-близо до града на елените или край други населени места на север или юг се издигаха тревисти хълмове, които можеха да изхранват неголеми стада мършави овце или кози. Докато усещаше движещите се под тялото му мускули на жребеца, Ричард плъзна поглед по земята, която обичаше и познаваше. Не знаеше кога ще се върне отново по тези места, ако изобщо се върне. Не бе я питал къде отиват, като предполагаше, че тя едва ли ще му каже толкова рано. Това, че се бяха насочили на изток, все още не означаваше нищо, понеже имаха ограничен избор от пътища. В пасивния ритъм на ездата мисълта на Ричард продължаваше да се връща към меча и към факта, че го бе оставил на Калан. Тогава това му се бе сторило единственото възможно решение. Не искаше да го прави точно по онзи начин, но в същото време не можеше да измисли никакъв друг, който би осигурил надеждна защита. Молеше се никога да не й се налага да го използва. Направеше ли го, щеше да почувства яростта на оръжието.
На колана му висеше изящен нож, но без меча си се чувстваше гол. Мразеше това древно оръжие, мразеше начина, по който той изтръгваше от душата му всичките му черни инстинкти. Но в същото време не можеше без него. Често си припомняше думите на Зет, че мечът е просто средство. Но бе и нещо повече. Мечът бе огледало, па било той такова, което бе свързано с магия и способно да доведе до пълно разрушение. Мечът на истината можеше да унищожи всичко по пътя си, плът или стомана, докато виждаше в него враг, и в същото време не би наранил приятел. Именно в това се криеше парадоксът на магията му. Злото се определяше единствено от възприятията на човека, използващ меча, от онова, което той вярваше, че е истина. Ричард бе истинският търсач на истината и наследник на силата на меча, създадена от магиосниците в голямата война. Мечът трябваше да е с него. Той трябваше да е с меча си и да го пази. Много трябва, каза си след малко. Късно след обеда напуснаха източната пътека и се насочиха на югоизток. Ричард познаваше пътеката, която избраха. След още някой ден щеше да ги изведе до едно село, след това щеше да се превърне в тесен път. Тъй като Ничи бе поела по новата пътека без колебание, той предположи, че сигурно я познава. Наздрачаване заобиколиха от север едно доста голямо езеро. Малко ято чайки се носеха ниско над измитата от дъждовете водна повърхност. По тези места не се срещаха често чайки, но не бяха и съвсем непознати. Той изброи на ум всички водни птици, които бе виждал в Стария свят. Морето го бе очаровало истински. В далечината на отсрещния бряг Ричард мярна силуетите на двама рибари. От близката страна на езерото се забелязваше дълбок коловоз, издълбан от много поколения хора, идващи за риба от близкото селце на юг. Двамата мъже, седнали на стърчаща над водната повърхност скала, им помахаха в поздрав. Ричард и Ничи бяха твърде далеч, за да ги видят добре мъжете, вероятно ги бяха помислили за трапери. Ничи отвърна на поздрава им с небрежно махване с ръка, сякаш казваше, на слука. Деда можехме да ви правим компания. Заобиколиха по една чупка и най-сетне се скриха от погледите на мъжете. Ричард отметна мократа си коса от челото и се заслуша в плясъка на вълните, обливащи калния бряг. Оставиха езерото зад гърба си и потънаха в гората, а пътеката се заискачва плавно по склона. Ничи бе вдигнала качулката си, за да се предпази от влагата и ситния дъждец, сипещ се между дърветата. Обгради ги сгъстяващ се мрак. Ричард не искаше да предприема нищо, което би изложило на риск живота на Калан. Най-сетне бе дошъл моментът да си проговорят. Като срещнем човек, какво да говоря? Едва ли би искала да го информирам, че си сестра на мрака, тръгнала на лов за хора. Може би предпочиташ да играе ролята на глухоням? Ничи го стрелна странично с поглед. Ти си мой съпруг, рече, без да се замисли. Очаквам да се придържаш към тази версия при всички обстоятелства и пред всеки срещнат. За да не се стига до усложнения, от сега нататък ти си мой съпруг, аз съм твоя съпруга. Ричард стисна юздите на коня си. Аз си имам съпруга. Ти не си тя. Няма да се преструвам, че е така. Леко поклащайки се на седлото, Ничи явно не обърна особено внимание на думите му, нито на скритото зад тях чувство. Вдигна глава, обхващайки с поглед смрачаващото се небе. В низината бе твърде топло за сняг. През проблясващите от време на време парченца небе сред облаците Ричард все пак бе успял да мерне заснежените планински върхове и склонове по-нависоко. Калан бе в безопасност, на топло и сухо място. Дали би могъл да ни намериш още едно от онези дървета, къщички? Попита го Ничи. Където да сме на сушина като с нощи? Направо умирам за топло и сухо местенце. Между редките пролуки сред боровете и през мрежата от голи клони на елши и ясен Ричард огледа хълма, спускащ се пред тях. Да. Чудесно. Ще трябва да си поговорим. 25 глава. Щом Ричард скочи от коня си край едно хралупесто дърво от едната страна на стръмна полянка, застлана с трева, Ничи пое юздите му. Докато отвеждаше двата коня, за да ги вържи за дебелите клони на една натежала от реса елша, усещаше гневния му поглед на гърба си. Животните бяха гладни и лакомо загризаха влажната трева. Без да каже нито дума, Ричард тръгна да пообиколи наоколо и да събере мъртви клони, паднали под гъстите корони на смърчовете, където предполагаше, че е възможно да са останали по-сухи. Ничи го наблюдаваше, не открито, а небрежно, тайно, с крайчеца на окото си. Беше същият,
какъвто го помнеше, дори повече от това. Не ставаше въпрос само за едрата му мускулеста фигура, а за властното му присъствие, което се бе развило у него, откакто го бе видяла за последно. Преди от време на време се бе изкушавала да го възприема като момче. Не и сега. Сега той беше Буендифат, залостен в собствената си салма. Ничи стоеше на разстояние, оставяше го дарите на воля стените на своя затвор. Нищо нямаше да спечели, ако дразнеше дивото животно. Да го предизвиква, да го измъчва в страданието му, това тя най-малко искаше. Разбираше притаяния му гняв. Това трябваше да се очаква. Чувствата му към майката и изповедник бяха очевидни, както и нейните към него. Стените на неговата салма бяха изградени не от друго, а от тънката паяжина на неговите чувства към Калан. Макар ничи да се чувстваше на болката му, знаеше, че тя е последният човек на земята, който би могъл да стори нещо за уталожването й. За това бе нужно време. С времето стените на салмата му щяха да бъдат сменени с други. Един ден щеше се примири с нещата. Един ден щеше да разбере истинността на онова, което тя искаше да му покаже. Един ден щеше да разбере необходимостта от действията й. Всичко бе за негово добро. В дъното на полянката ничи се настани върху една сива гранитна плоча, която някога явно бе представлявала част от скалния релеф, подаващ се изпод меката зеленина на смърчове ели зад гърба й. И която с времето явно е била откъсната от майка си, победена от неумолимата природа, която бе оставила между двете принадлежащи си една на друга части зайнала дупка с назъбени краища. Ничи седна с изправен гръб, навик, създаден още от ранна детска възраст от майка й, и проследи с поглед Ричард, който се зае да разседлава конете. Увеси на носовете им по една торба с овеси и ги остави да хапнат, докато той разчисти камъните от поляната. Отначало ничи не разбра какво прави. Когато Ричард занесе събраните камъни заедно с клоните в хралупата на избраното за нощуване дърво, тя си каза, че вероятно камъните ще му служат, за да огради огнището. Доста се забави вътре, така че ничи предположи, че вероятно се мъчи да запали огън от влажните дървета. Би могъл да я помоли за помощ, дърбата й притежаваше достатъчно сила, за да може да възпламени влажно дърво. Не го направи. Явно го биваше в тази работа. Беше го гледала как го прави предишната нощ, започвайки от брезова кора, подпалки и съчки. Ничи никога не си бе падала особено по подобни природни занимания. Остави го да се оправя сам и се зае да прегледа ремъците и юздите на конете. За сега дъждът ги бе напуснал. От него бе останала само влажната мъгла, оросяваща бузите й. Докато се мъчеше да напъха обратно в токата хлабавите върви на дебелата сплетена юзда, откъм хралупата се чуха пръщящи звуци. Пукането й подсказа, че Ричард явно се е справил. Дочу тракането на метален сътокамък и си представи, че сигурно слага вода, за да се свари, щом огънят стане достатъчно силен. Седнала на гранитната плоча, ничи продължи безмълвно да се занимава с юздата, когато Ричард излезе от хралупата, за да довърши грижите си около конете. Освободени от торбите на муцуните си, животните се напиха от малко езерце, образувало се в пукнатината между две скални плочи. Макар Ричард да бе облечен в подходящи за околната среда тъмни дрехи, те не можеха да скрият формите на тялото му. Сивият му поглед се плъзна към нея, обследвайки с какво се занимава тя. Остави я да си върши каквото е започнала и се върна при конете. Огромните му ръце се движеха със сигурност и лекота. Ничи бе сигурна, че животните ще останат изключително доволни от това някой да почисти напластената в копитата им кал. На тяхно място тя определено щеше да е благодарна за подобно внимание. Каза, че трябва да поговорим, най-сетне проговори Ричард, докато прокарваше четката по задницата на кобилата, за да почисти някакво последно петно. Предполагам, че под разговор разбираш излагането на условията на моето затворничество. Вероятно си създала правила за пленниците си. Поледеният му глас и стана ясно, че е решил да я провокира малко, да изпробва реакциите й. Ничи остави юздата настрани. Отвърна на предизвикателния му тон с искрено съчувствие. Това, че нещо ти се е случило преди, Ричард, не означава, че ще ти се случи отново. Съдбата не ражда непрекъснато едни и същи деца. Всяко едно е различно. Този път е по-различно от предишните два. Отговорът ти, както и съчувствието в погледа й, явно го свариха неподготвен. Той я изгледа за момент, преди да прибере четката в един от джобовете на Самара и да извади пикел. Предишните два ли?
Нямаше начин да не е схванал посланието й. Леденото му изражение не издаде мислите му, той се наведе и повдигна десния заден крак на жребеца, за да изчисти кълта от копитото му. Не разбирам за какво говориш. Докато го гледаше как рови в копитото на животното, Ничи си представяше, че рови така и в нейната душа, опитвайки се да разбере какво по-точно знае тя за предишните два пъти и какво според нея е по-различно сега. Той със сигурност би желал да узнае как тя възнамерява да избегне грешките на другите му похитители. Всеки воин би го пожелал. Още не бе готов да чуе колко фундаментално по-различно е всичко сега. Ричард продължи да обикаля големия черен кон, като почистваше копитата му едно по едно, докато накрая стигна до предното ляво, най-близо до Ничи. Щом приключи и пусна крака на животното, тя стана. Когато Ричард се изправи, се оказа толкова близо до нея, че тя усети топлия му дъх да гали бузата й. Погледна я с огнен поглед, не толкова смущаващ, колкото и се бе струвал при първите им срещи. Тя установи, че вместо да сведе глава, отвръща смело на пронизителния му поглед, удивена, че го е хванала. Най-сетне го хвана. Нямаше да се очуди повече, ако бе успяла да вкара в бутилка луната и звездите. Ти си затворник, обади се тя. Гневът и презрението ти са напълно разбираеми. Не съм и очаквала, че всичко това ще ти хареса, Ричард. Но сега не е същото като преди. Тя нежно го хвана за гърлото. Жестът ти го изненада, но разбра, че не го заплашва непосредствена опасност. Преди, продължи тя тихо и утешително, на врата ти имаше яка, и двата пъти. Ти присъстваше в двореца на пророците, когато бях отведен там. Тя го усети как преглъща. Но другия път. Ничи пусна гърлото му. Аз не използвам яка, както правеха сестрите на светлината, за да те контролирам, за да ти причинявам болка, чрез която да те принуждавам да ми се подчиняваш. Целите ми не са такива. Тя придърпа на металото на драменете си и се усмихна отнесено. Спомняш ли си първия път, когато дойде в двореца на пророците? Спомняш ли си речта, която произнесе? Ричард не отговори, но в очите му тя видя, че мисълта му работи. Ти бе изпаднал в ярост, не много по-различна от сегашната. Вдигна в ръка червената палка, която висеше на врата ти. Спомняш ли си, Ричард? Мисля, че да. Изгледа я подозрително. От тогава насам изтече доста вода. Не всичко помня. Каза, че и преди си бил заключван с яка. Че човекът, сложил тази яка около врата ти, ти е причинил болка, за да те накаже, не да те обучи. Тялото му настръхна. Тя отново се вгледа в сивите му очи, очи, които не изпускаха нито едно нейно мигване, нито един нейн дъх и които премерваха всяка нейна дума. Всичко биваше преценявано и анализирано вътрешно, Ничи бе наясно с това. Преценяваше се колко високо е сложена оградата и дали би могъл да я прескочи. Не би могъл. Винаги съм се чудила, каза тя, как си посрещнал яката си предишния път. Преди няколко месеца заловихме една жена в червена униформа. Морещица. Лицето му леко побледня. Каза, че търсила господар Рал, за да му предложи закрилата си. Убедих я да ми каже всичко, което знае. Аз не съм от Дъхара, гласът му звучеше уверено, но под повърхността Ничи усети някакво течение, обагрено с ужас. Една морещица не би могла да знае почти нищо за мен. Ничи посегна вътре в на металото си, за да извади онова, което носеше със себе си. Остави малката червена палка да се изплъзне от ръцете и да падне на земята. Ричард се вкамени. О, напротив, Ричард, тя знаеше доста неща. Усмивката й не бе нито доволна, нито подигравателна, по-скоро бе белязана с някаква далечна тъга при спомена за онази смела жена. Познавала е Дена. Живяла е в народния дворец, където си бил отведен и ти, след като Дена те е заловила. Знаеше доста по темата. Ричард сведе глава. Падна на едно коляно и с благоговение вдигна от влажната земя червената палка. Избърса я в крачула на панталона си, сякаш бе някаква безценна вещ. Една морещица не би ти казала нищо. Той се изправи и открито я погледна в очите. Морещиците са продукт на мъчения. Тя би ти казала само толкова, колкото да те накара да си помислиш, че ти помага. Би ти пускала добре скроена лъжа, за да те заблуди. Би умряла, преди да изрече нещо, с което да навреди на своя господар Рал. С елегантния си пръст Ничи отлепи кичуруса коса, залепнал по бузата й. Подценяваш ме, Ричард. Тази жена беше изключително смела.
Много ми беше мъчно за нея, но имаше неща, които наистина трябваше да знам. Тя ми каза всичко. Каза ми всичко, което ме интересуваше. Ничи улови надигащия се в душата му гняв, от който гузите му пламнаха. Не това бе целяла и желала тя. Бе му казала истината, но той отказа да я приеме, опита се да я забули в собствените си фалшиви допускания. Трябваше му известно време, за да позволи на истината да си проправи път в очите му. Яростта се оттегли с неохота, заменена от тежестта на тъгата, която го накара да преглътне смъка по тази жена. Ничи не бе очаквала друго. Очевидно, прошепна тя, Дена е била много изкусна в мъченията. Твоето съчувствие е нито желано, нито необходимо. Но аз наистина съм изпълнена с съчувствие, Ричард, заради онова, през което те е прекарала онази жена, и то с единствената цел да ти причини болка. Това е най-ужасната болка, нали, болката, след която не следва нищо. Нейното безсмислие само утежнява допълнително мъчението. Ето от какво си страдал най-много. Ничи посочи кожената палка в ръката му. Тази жена не изстрада подобна болка. Искам да го знаеш. Той невярващо сви устни и отмести погледа си от нейния, обхващайки падащия мрак. Ти си убил онази морещица на име Дена, но не и преди тя да ти е причинила невероятни неща. Както и аз на нея. Лицето на Ричард стана каменно, очите му заблестяха заплашително. Ти заплаши сестрите на светлината, понеже те също поставиха яка около врата ти. Каза им, че не са достойни да оближат дори ботушите на онази жена, Дена, и така си беше. Каза им още, че според тях те са онези, които държат синджира на яката ти, но че им обещаваш да разберат, че онова, което държат, всъщност е светкавица. Не си мисли нито за миг, че не съм разбрала чувствата ти, както и решимостта ти. Ничи протегна ръка и го потупа по гърдите. Този път, Ричард, яката е около сърцето ти и ако допуснеш грешка, ще я заплатиш с Калан. И юмруците се свиха по край напрегнатото му тяло. Калан би предпочела да умре, вместо да ме направи роб за своя сметка. Тя ме моли на колене да пожертвам живота и за свободата си. Може би ще дойде ден, когато ще съм длъжен да удовлетворя желанието й. Ничи се почувства леко отекчена от заплахите му. Доста често и се случваше да получава заплахи. Всичко зависи от теб, Ричард. Но правиш голяма грешка, ако си мислиш, че ме еня. Не можеше да си спомни колко пъти Джаган бе отправил страховити заплахи срещу нея, колко от тези пъти ръцете му се бяха стягали около врата й, задавяйки я, след като я бе бил до несвяст. Понякога Кадар Кардив бе проявявал не по-малко арогантност и жестокост. Вече бе загубила броя на случаите, в които истински си бе помислила, че е дошъл краят ти, като се започне от детството й, когато онзи мъж я бе дръпнал в тясната уличка, за да я обере. Но не само мъже като тези й обещаваха нечувани страдания. Думи няма да ми стигнат да ти разкажа за заплахите, които ми е отправил пазителят на отвъдния свят в сънищата ми, обещанията за нескончаеми мъки. Това е моя съдба. Така че, Ричард, моля те, не се опитвай да ме стреснеш с нефелни заплахи. По-жестоки от теб хора са го правили, при това много по-успешно. Отдавна съм приела съдбата си и съм престанала да се тревожа. Ръцете й се отпуснаха по край тялото. Чувстваше се напълно изпразнена от към чувства. Мисълта за Джаганг, за пазителя й припомни, че живота ти няма смисъл. Единствено онова, което бе съзряла в очите на Ричард, и бе дало искрица надежда, че може би на този свят има още нещо, нещо, което те първа и предстои да открие и разбере. Какво искаш? Попита той. Ничи съсредоточи мислите си към действителността. Вече ти казах. В момента ти си мой съпруг. И така ще бъде, ако искаш Калан да живее. Аз ти казах цялата истина. Ако дойдеш с мен и изпълняваш дреболиите, за които ще те моля, като например, това да приемеш ролята си на мой съпруг, Калан ще доживее до дълбока старост. Не бих могла да твърдя, че живота ти ще бъде особено щастлив, разбира се, понеже знам, че тя те обича. Колко време си мислиш, че можеш да ме задържиш, Ничи? Ричард нервно прокара пръсти през влажната си коса. Каквото и да искаш, няма да стане. Колко време трябва да мине, за да се умориш от този абсурден фарс? Тя присви очи и се загледа в лицето му, изразяващо детска невинност, ако не и невежество. Скъпо мой момче, родих се на този грешен свят преди 181 години. Знаеш го. Нима си мислиш,
че за цялото това време не съм се научила на търпение. Макар телата ни да изглеждат на почти еднаква възраст и в доста отношения да не съм по-стара от теб, съм живяла близо 7 твои живота. Нима наистина си мислиш, че твоето търпение ще победи моето? Нима ме вземаш за някакво глупаво момиченце, което можеш да надхитриш и изкараш от нерви? Тялото му се отпусна. Ничи, аз не очаквам да се сприятелим, нито пък да ме спечелиш. Аз не съм Дена, нито Вирна, нито Лорен, нито дори Паша, в този ред на мисли. За мен приятелството не означава пукната пара. Той се извърна и успокои коня с ръка на хълбука му, когато животното, усетило миризмата на дим, идваща от към хралупата, започна нервно да пръхти и да рие с копито. Искам да знам какви ужаси си причинила на онази жена, за да я принудиш да ти разкаже за Дена. Морещицата ми каза това в замяна на една услуга. Смръщил чело невярващо, той отново се обърна към нея. И каква услуга би могла да свършиш ти на една морещица? Да й прережа гърлото. Ричард затвори очи, повелен от мъка по незнайната жена, умряла заради него. Стисна оръжието и в ръка и го приближи до сърцето си. Гласът му прозвуча по-меко. Едва ли знаеш името й? Именно това, отношението му към ближния, дори и да не го познава, не само го правеше такъв, какъвто е, но и го впримчваше безнадеждно. Грижата му за другия бе и нещото, което постепенно щеше да го накара да разбере зрънцето добро в делото й. И тогава той също ще работи за справедливата кауза на императорския орден. Знам го, отвърна Ничи. Хания. Хания, Ричард изглеждаше съкрушен. Та аз дори не я познавам. Ричард. С пръст под брадичката му Ничи внимателно повдигна лицето му. Искам да знаеш, че не съм я мъчила. Открих я след като я бяха мъчили. Това, което видях, не ме зарадва. Убих виновника. Нищо не можеше да се направи за Хания. Предложих и спасение от болката, бърз край, ако ми каже нещо за теб. Никога не съм я молила да те предава по начин, по който биха поискали от ордена. Питах само за миналото ти, за първото ти пленничество. Просто исках да разбера, по-добре онова, което каза при пристигането си в двореца на пророците, това е. Ричард не изглеждаше успокоен, както и се бе искало. Дарила си я с този бърз край, както го наричаш, след като си получила каквото си искала. Това те превръща в част от мъченията й. Вздрача Ничи извърна глава, обзета от болката и ужаса на онова кърваво дело. Подобни неща отдавна бяха престанали да й причиняват друго, освен да възбуждат мъгляви чувства. Имаше толкова хора, които търсеха избавление от страданията си, толкова стари и болни, толкова виещи деца, толкова бедстващи, обезверени и бедни. Тази жена бе просто поредната жертва на живота, нуждаеща се от спасение. Бе го направила за нейно добро. Ничи се бе отказала от Създателя, за да изпълни до край делото му, и бе врекла душата си на пазителя на отвъдния свят. Трябваше да го направи. Само човек, обладан от злото като нея, не би изпитвал подобаващи чувства, състрадание към всичките онези страдащи и отчаяни души. Каква тъжна ирония, да служиш вярно на нуждаещите се по такъв начин. Може би за теб нещата стоят така, Ричард, каза Ничи с дрезгав глас, обърнала поглед към немия кошмар на спомените си. Не и за мен. Нито пък за Хания. Преди да й прережа гърлото, тя ми благодари за онова, което се канех да сторя. В очите на Ричард нямаше милост. И защо искаше да ти разкаже за Дена, за мен? Ничи се сгуши в пелерината си. Нима не е очевидно. Не е възможно да допуснеш грешката на Дена. Ти нямаш нищо общо с нея, Ничи. Беше уморена. Първата нощ той не бе спал и тя го знаеше. Бе усетила погледа му, впит в гърба й. Знаеше колко много го боли. Застанала с гръб към него, бе ридала безмълвно заради омразата в очите му, заради това ръда си призваният да направи онова, което е най-добро. Светът бе толкова ужасно място. Може би, Ричард, тихо каза тя, някой ден ще ми покажеш разликата. Беше толкова уморена. Предишната нощ, когато той се бе оставил на умората да го отвлече и се бе предал на съня, Ничи на свой ред бе останала будна цяла нощ, бе наблюдавала съня му, усещайки връзката си с майката и изповедник. Тази връзка изпълваше Ничи с огромно съчувствие към Калан. Всичко бе в името на доброто. Хайде вече да се прибираме, допълни тя, времето е отвратително. Студено ми е и съм гладна. Имаме нужда от почивка. И както ти казах, трябва да обсъдим някои неща. Тя знаеше, че не може да го лъже.
Не можеше да му каже всичко, разбира се, но за онова, което му казваше, не смееше да го лъже. Танцът бе започнал. 26-та глава. Ричард разчупи наденицата, която Ничи му подаде от Самара си, и я хвърли в канчето с къкрещ ориз. Нещата, които тя му каза, продължаваха да отекват болезнено в главата му и той се мъчеше да ги подреди по някакъв приемлив начин. Не знаеше колко от чутото смее да приеме за истина. Страхуваше се, че всичко е вярно. Явно Ничи нямаше полза да го лъже, поне не за казаното до момента. Не бе толкова враждебна, колкото си бе мислил, че ще е. Ако е друго, поне изглеждаше някак меланхолична, вероятно заради стореното, макар да му бе трудно да повярва, че клета сестра на мрака може да изпитва угризение на съвестта. Вероятно всичко това бе само част от постановката, някаква хитрина, предназначена да служи за крайната й цел. Ричард разбърка ориза с една обелена от кората клечка. Каза, че имаме да обсъждаме някои неща. Прокара клечката по ръба на съдината, за да я изчисти. Предполагам това означава, че предстои да чуя някои заповеди. Ничи примигна, сякаш бе прекъснал мислите и за нещо друго. Изглеждаше не на място, седеше скована, изправила гръб в хралупата на бора, облечена както винаги в черната си рокля. Ричард никога преди не би могъл да си представи Ничи сред природата, камо ли пък да седи на земята. Самата идея за това винаги го бе разсмивала. Роклята й постоянно му напомняше за Калан не само защото бе до такава степен нейна противоположност, че сама подтикваше към сравнение, но и още защото така още по-ясно виждаше ужасната връзка между двете. Самата мисъл го прониза болезнено. Заповеди ли? Ничи скръсти ръце в скута си и впери очи в него. О, да, имам няколко искания, на които бих желала да обърнеш внимание. Първото е да не използваш дарбата си. Изобщо. По никакъв повод. Ясно ли е? Понеже така или иначе, доколкото си спомням, не изпитваш особено топли чувства към дарбата си, това не би следвало да ти представлява особена трудност, нито да ограничава правата ти, особено като се има предвид, че нещо, което обичаш, няма да оцелее, ако нарушиш това условие. Разбрали ме? Студените и сини очи съдържаха повече заплаха, отколкото думите й. Ричард кимна само веднъж, обещавайки нещо, което в този момент не разбираше изцяло. Сипа димящата й вечеря в плитка дървена паница и я подаде заедно с една лъжица. Ничи се усмихна в знак на благодарност. Ричард остави съдинката на земята между краката си и гребна лъжица ориз, подуха с уста, за да по-изстине, и я лапна. Наблюдаваше я с крайчеца на окото си как сръбва малка глътчица за вкус. Освен изумителното си тяло Ничи имаше и изключително изразително лице. Всеки път, когато нещо не й бе по вкуса или покрешеше да изрази гняв, заплаха или неудоволствие, лицето й ставаше пусто и студено. Не се мръщеше с обичайната за хората гримаса при изразяване на подобни чувства. По-скоро лицето й придобиваше някакъв отстранен и хладен израз. И той по някакъв свой си начин бе по-смущаващ. Това бе нейното непобедимо оръжие. От друга страна, когато изпитваше удоволствие или благодарност, цялото й същество се оживяваше. Нещо повече, тези чувства изглеждаха искрени. Ричард я помнеше като изключително дистанцирана и макар все още да бе запазила благородното си излъчване, до известна степен внушението за сдържаност понякога отстъпваше ред на неподправено удоволствие пред всеки жест на внимание към нея, дори при всяка любезност. Ричард имаше още от хляба, който му бе опекла кара. Не му се искаше да го поделя с тази зла жена, но в момента тези му чувства му се струваха детински. Отчупи един комат и го подаде. Тя го пое с благоговение, достойно за нещо много по-велико от парче хляб. Освен това очаквам да нямаш тайни от мен, продължи тя, след като отхапа от комата. Няма да останеш доволен, ако разбера, че има нещо такова. Съпрузите нямат тайни от своите съпруги. И Ричард бе на това мнение, но едва ли можеше да нарече тях двамата мъж и жена. Вместо да й го каже, вметна. Май си доста навътре в съпружеските отношения. Вместо да клъвне, тя посочи с хляба гозбата си. Много е вкусно, Ричард. Наистина. Какво искаш, Ничи? Каква е целта на тези абсурдни твои изисквания? Огънят озари гладкото и лице и косата й придоби неестествено оранжев цвят. Взехте, понеже трябва да намеря отговора на един въпрос и вярвам, че ти можеш да ми го осигуриш. Ричард счупи на коляното си жилава пръчка. Сама каза,
че съпрузите нямат тайни от своите съпруги. Посъбра огъня с пръчката, преди да я хвърли. Това не предполага ли обратното? Разбира се. Ръката из хляба се отпусна. Положи китка на коляното си. И аз ще бъда искрена с теб, Ричард. Тогава какъв е въпросът? Каза, че си ме взела, понеже мога да ти осигуря отговора на интересуващ те въпрос. Какъв е той? Ничи отново отвърна глава и отново заприлича на жесток похитител. Имаше вид на човек, преследван от спомените или може би от страховете си. Беше по-ужасно, отколкото да си хвърлен в тъмница и да виждаш свирепото лице на тъмничаря отвън. Дъждът навън се бе усилил и се чуваше глухият му тътен. Бяха приготвили лагера си точно на време. Ричард не можа да избяга от спомена за уютните вечери, които бе прекарал в утробата на хралупести борове, сгушен в калан. При мисълта за нея сърцето му трепна. Не знам, обади се накрая Ничи. Честно ти казвам, Ричард, не знам. Търся нещо, но ще знам какво е едва когато го открия. След близо 181 години живот, в който не съм и подозирала за съществуването му, най-сетне разбрах, че го има едва наскоро. Погледът ти отново отплува на някъде, някъде далеч. Гласът ти също като че се отнасяше към далечното място, на където бе поел погледът ти. Стана тогава, когато стоеше изправен пред всичките онези сестри и им се опъна. Може би ще открия отговора, когато разбера какво е било онова нещо, което съм съзряла тогава, в онази зала. Не беше само ти, но ти стоеше в основата. Очите й се върнаха на лицето му. Гласът ти прозвуча нежно и успокоително. До тогава ти ще живееш. Нямам намерение да ти причинявам нищо лошо. Не се притеснявай, че ще те подложа на мъчения. Аз не съм като тях, като онази жена, Дена, или като сестрите на светлината, които те използваха в плоските си игрички. Престани с това покровителствено отношение. Ти също ме използваш в своята игра, не по-малко, отколкото те в тяхната. Тя поклати глава. Искам да знаеш, Ричард, че към теб изпитвам единствено и само уважение. Вероятно те уважавам повече от всеки друг, когато съм срещала през живота си. И именно за това те взех. Ти си рядко срещан човек, Ричард. Аз съм магьосник, воин. Просто никога преди не си срещала такъв. Тя посрещна декларацията му с небрежно махване на ръка. Моля те, не се опитвай да ме впечатлиш с силата си. Не съм в настроение за подобни глупости. Ричард знаеше, че тя не го залива с празни приказки. Беше магьосница с удивителни способности. Съмняваше се, че би могъл да я надхитри в знанията и за магията. При все това не се държеше така, както би очаквал да се държи сестра на мрака. За момента Ричард отстрани гнева, болката и мъката си, знаейки, че така или иначе, ще трябва да приеме нещата каквито са и че не бива да влага надеждата си в напразни желания и да говори с Ничи с нежния тон, който тя използва. Не разбирам какво искаш от мен, Ничи. Тя вдигна ръце в неволен жест, изразяващ объркване. Нито пък аз. И докато не разбера, ще правиш каквото ти кажа и всичко ще бъде наред. Няма да ти причиня нищо лошо. Като се имат предвид обстоятелствата, нима очакваш да ти повярвам? Говоря истината, Ричард. Ако се случи да си навехнеш крака, аз, като истинска добра съпруга, ще ти предложа рамото си, за да се облегнеш на него. От сега нататък аз съм отдадена на теб, както и ти на мен. Единственото, което можеше да направи на фона на цялата безумна ситуация, бе да примигне с очи. За малко да му мине през главата, че може да е луда. За малко. Но беше, че това би бил прекалено прост отговор. Както обичаше да казва Зет, нищо на този свят не се постига лесно. А ако реша да не изпълнявам желанията ти, тя отново свира мене. Тогава Калан ще умре. Това ми е ясно, но ако тя умре, губиш контрола над яката, опасваща сърцето ми. Тя впи в него студените си сини очи. Така ли мислиш? Тогава няма как да вземеш от мен онова, което искаш. Няма с какво да ме шантажираш. Не разполагам с онова, което търся, така че нямам какво да губя. Освен това, ако го направиш, император Джаганг ще остане приятно изненадан да получи в дар главата ти. Аз без съмнение ще бъда обсипана с признателност и какви ли не богатства. Ричард не вярваше тя да иска точно това. Та нали в крайна сметка беше сестра на мрака и той предполагаше, че ако наистина се стреми към богатства, може да ги има. Въпреки това обаче знаеше,
че главата му има определена цена и че ако Ничи реши, че той е неуправляем, може да го пожертва. Дори да не се блазнеше от признателност и богатства, със сигурност нямаше да откаже власт. И Ричард бе сигурен, че ако тя се умее да унищожи основния враг на императорския орден, няма как да й бъде отказано последното. Той се наведе към съдинката в краката си и продължи да се храни, потънал в мрачните си мисли. Нямаше смисъл да продължават този разговор. Движеха се в един нескончаем кръг. Ричард, обади се тя тихо и очите й отново срещнаха неговите, мислиш си, че правя всичко това, за да ти причиня зло или за да те победя, понеже си враг на императорския орден. Не си прав. Казах ти истинската причина. И значи когато най-сетне откриеш отговора, който търсиш, в замяна на моята помощ ще ме пуснеш. Думите му прозвучаха не толкова като въпрос, колкото като категорично обвинение. Да те пусна ли? Тя заби поглед в паницата си с ориз и наденица и я разбърка, сякаш отвътре можеше да й се покаже някаква тайна. Вдигна поглед. Не, Ричард, тогава ще те убия. Ясно. Не мислеше, че това е най-подходящият начин да го накара да й сътрудничи в търсенето, но не го каза. Акалан, искам да кажа, какво ще стане с нея, след като ме убиеш? Имаш думата ми, че ако реша да те убия, докато живея аз, ще живее и тя. Нямам нищо против нея. Опита се да намери утеха поне в това. По някаква причина и вярваше. Това, че животът на Калан няма да бъде застрашен, му вдъхваше смелост. Бе готов да понесе съдбата си само и само да знае, че Калан ще е добре. Тази цена щеше да плати с готовност. И така, съпруго моя, къде отиваме? Къде ме водиш? Ничи не го погледна, вместо това топна хляба си в паницата и продължи да се храни. Докато дъвчеше, обмисляше въпроса му. Ти си във война, Ричард? Кой е твоят враг? Тя отхапа още веднъж от хляба. Джаганг. Джаганг и императорският орден. Подобно на учител, поправящ своя ученик, Ничи бавно поклати глава. Не, грешиш. Струва ми се, че и на теб са ти нужни някои отговори. Тя играеше с него глупавите си игрички. Ричард стисна зъби, но запази самообладание. Тогава кой, Ничи? С кого или с какво се боря, ако не с Джаганг? Точно това се надявам да ти покажа. Тя го изгледа така, че да се почувства неловко. Възнамерявам да те заведа в Стария свят, в сърцето на ордена, за да ти покажа срещу кого се бориш, да ти разкрия истинското лице на този, когото считаш за свой враг. Ричард смръщи чело. Но защо? Ничи се усмихна. Да кажем просто, че това ме забавлява. Искаш да кажеш, че се връщаме в Танимура? Там, където си прекарала целия си живот като сестра? Не. Отиваме в сърцето и душата на Стария свят, Алторанг. Родината на Джаганг. Означава, общо взето, избраникът на Създателя. Ричард усети как по гърба му пробягват тръпки. Искаш да заведеш мен, Ричард Рал, там, в сърцето на вражеската територия? Не ми се вярва да продължим да си живеем като съпруг и съпруга задълго. Освен дето няма да използваш магията си, няма да използваш и името, свързано с нея, Рал, вместо това ще се представяш с името, с което те познават в родината ти, Ричард Сайфър. Без магията и без името ти никой няма да види в теб повече от смирен човечец, пътуващ с съпругата си. Точно това ще бъдеш, точно това ще бъдем и двамата. Ричард въздъхна. Е, ако врагът ми види в мен нещо повече, предполагам, че една сестра на мрака би могла да използва влиянието си. Не, не би могла. Ричард я погледна. Какво искаш да кажеш? Няма да използвам силата си. Той настръхна. Моля. Силата ми е вложена във връзката с Калан, в това да закриля живота й. Така работи майчиното заклинание. Самото създаване на подобно сложно заклинание изисква огромно количество сила, поддържането му още повече. Силата ми е необходима за запазването на тази връзка жива. Майчиното заклинание не оставя нищо след себе си. Съмнявам се, че бих могла да произведа дори искра. Ако някъде изникне проблем, ти си този, който ще се наложи да се оправя с него. Разбира се, аз винаги мога да се обърна към магиосническите си умения, но за да го направя, ще трябва да изтегля силата си от връзката. А направя ли го? Калан умира. По лицето му пробяга ужас. Но какво ще стане, ако ти случайно? Няма. Докато се грижиш добре за мен, Калан ще е в безопасност.
Ако обаче случайно падна от коня и си счупя врата, нея ще я сполети същото. Да се грижиш добре за мен, ще означава, че се грижиш добре и за нея. Точно за това е толкова важно да живеем като съпруг и съпруга, за да си ми наблизо по всяко време, а и за да мога да те направлявам и да ти помагам. Животът и на двама ни ще е труден без наличието на силата ни. Ще сме като едно обикновено семейство. Но ми се струва, че всичко това е необходимо, за да намеря каквото търся от теб. Разбираш ли? Не беше сигурен, че я разбира напълно, но отвърна положително. Беше направо слисен. Никога не би предположил, че тази жена е готова да жертва силата си доброволно, за да се здобие с някакво неопределено познание. Самата идея за това изпълни вените мозги в ужас. Не разбираше. Тръгна опипом в един напълно подивял свят и гласът му излезе от устата, без дори да разбере как. Аз вече съм женен. Няма да легна с теб като твой съпруг. Ничи примигна удивено, после се изкиска крокетно, прикривайки уста с опакото на ръката си, не от срам, а при самата мисъл за това, какво си бе представил той. Ричард усети как ушите му пламват. Не по този начин те желая, Ричард. Той се покашля. Добре. В тихата отроба на дървото, под нежния ромон на нощта отвън и меката светлина на пукащия огън на прегнатото, решително изражение на ничи стана студено и каменно. Но ако реша, ще трябва да направиш и това. Ничи беше красива жена, от този тип, който всеки мъж би искал да има в леглото си. Не това обаче го накара да повярва на думите й, а погледът в очите й. Неясната възможност за осъществяване на сексуален акт никога не му се бе струвала по-зловеща. В гласа й изчезна желанието за разговор. Хралупата се изпълни с лишено от живот бръмчене, с някакъв нечовешки звук, оповестяващ неговата присъда. Присъда, която самият той бе готов да привлече върху себе си, за да спаси живота на Калан. Ще бъдеш мой съпруг. Ще изпълняваш всички съпружески задължения. Ще се грижиш за мен, както и аз за теб, като това ще включва всички аспекти на отношенията ни. Аз ще ти шия ризите и ще ти готвя, ще ти пера. Ти ще се грижиш за прехраната ни. Уловните й думи се стовариха отгоре му с отчетливата сила на методично стоварвай отгоре му огромен чук. Никога повече няма да видиш Калан, това трябва да го разбереш. Но докато изпълняваш всичките ми желания, ще знаеш, че тя е жива. По този начин ще имаш възможност да й покажеш любовта си към нея. Всеки ден, когато се събужда, тя ще знае, че ти се грижиш за това да е жива. Няма друг начин да й покажеш любовта си. Сви го стомахът. Отнесе се в спомени за друго време и място. А ако реша да сложа край на всичко това? Тежестта на подобна лудост бе толкова съкрушителна, че той я обмисляше сериозно. Вместо да бъда твой роб. В такъв случай вероятно това ще е формата, която ще приеме търсеното от мен познание. Може би този безсмислен край ще бъде онова, което трябва да науча. Тя штракна с два пръста като с ножица, сякаш прерязваше онази нишка магия, поддържаща живота на Калан. Една последна зловеща конвулсия, която в крайна сметка ще докаже за пореден път безсмислието на съществуването. Хрумна му, че тази жена не бива да бъде заплашвана, понеже е същество, което, вече започваше да го разбира, посреща с отворени обятия всеки ужасяващ обрат на съдбата. От всичко, което има значение за мен на този свят, прошепна той в мъглява агония, повече на себе си и на Калан, отколкото на похитителката си, само едно е онова, което е незаменимо, Калан. Ако трябва да бъда роб, за да живее тя, тогава ще бъда. Ричард осъзна, че ничи безмълвно оглежда лицето му. За миг я погледна, после отвърна глава, не можеше да понесе ужасната противност на красивите и сини очи. За мен и образа им смислен е образ на любовта на Калан. Всичко, което си изпитал с нея, цялата радост, щастие, удоволствие, всичко това ще си остане винаги в теб, Ричард. Ничи сякаш проникваше до самото дъно на душата му, четеше страниците на миналото му, изписани в мислите му. Пази като очите си тези спомени. Те ще те крепят. Никога повече няма да я видиш, нито тя теб. Тази глава от живота ти приключи. Сега и на двама ви предстои нов живот. Най-добре ще е да свикнеш, понеже така стоят нещата. Така стоят нещата. Светът не бе какъвто му се искаше да бъде. Самият той бе убеждавал Калан, че трябва да се съобразяват с реалната ситуация, а не да губят ценните си мигове живот в мечти за неща, които не могат да се сбъднат.
Ричард прокара пръсти по челото си и се опита да придаде колкото се може повече сила на гласа си. Надявам се не очакваш от мен да се науча да се чувствам добре с теб. Отпуснал ръце по край тялото си, той скочи на крака. И за какво ти е цялото това знание? Запита той, волена натрупаната в сърцето му горчивина. Защо това е толкова важно за теб? Като наказание. Ричард не можеше да повярва на ушите си. Моля. Не искам да ти причиня нищо лошо, Ричард, усмихна му се тя с отнесената си усмивка. Той се отпусна на земята. Защо? Прошепна след малко. Ничи скръсти ръце в скута си. Болката, Ричард, е единственото нещо, което може да докосне парчето лед в сърцето ми, наречено живот. Болката е единственото, заради което живея. Той я гледаше като гръмнат. Помисли си за видението. Нямаше как да се пребори с преднината на императорския орден. Не можеше да измисли нищо, с което да се противопостави на съдбата си с тази жена. Ако не беше Калан, в същия този миг той щеше да се хвърли върху Ничи и в битката с нея да реши нещата веднъж завинаги. Щеше с готовност да се хвърли към смъртта си, възправяйки се срещу това жестоко безумие. Само дето разумът му го възпираше. Трябваше да живее, за да живее и Калан. Само единствено за това трябваше да поставя единия си крак пред другия и да върви към забвението. 27 глава. Калан се прозя и разтърка очи. Примигвайки, изви гръб и изтегна схванатите си мускули. Кошмарните изпомения връхлетяха от замъглените от съня тъмни ъгълчета на съзнанието й, изтласквайки безжалостно всички други мисли. Беше стигнала отвъд страната на безжалостните сълзи и мъка, бе влязла в неприкосновените владения на необоздания гняв. Пръстите й напипаха студената стомана на ножницата, полегнала край нея. Допирът оживя от ледената ярост. Това, фигурката на дух и спомените й бяха почти единственото, което й остана от него. Нямаше достатъчно дърва, но при положение, че скоро щяха да тръгват, нямаше нужда да пести и за това, сложи още една цепеница в блещукащия огън с надеждата топлината да възвърне живота в занемелите й пръсти. Вятърът промени посоката си. В лицето я блъсна люд дим, който я накара да се закашля, за да поеме веднага след това към близката скала, надвиснала над скривалището им. Кара никъде не се виждаше, така че Калан отново сложи съдинката на огъня, за да има топъл чай, когато морещицата се върне. Вероятно бе отишла до туалетната. Или пък проверяваше капаните, които бяха заложили предишната вечер за зайци. Калан не таеше особена надежда, че ще имат заек за закуска. Не и в такова време. И без друго имаха достатъчно хранителни запаси. През цепнатините в облаците проблесна виолетовата осанка на кристално чиста ледена зора, която успя да пробие в пролуките между заснежените клони на дърветата и просветна чак до под скалата, озарявайки всичко в малкия им лагер с мека алена светлина. Двете безуспешно бяха търсили хралупест бор. Избраното за нощувка място бяха заградили с стена от насечени клони, както ги бе учил Ричард, за да се предпазят, доколкото бе възможно, от студа. Благодарение на подобренията заслонът се бе получил доста уютен. Бе цяло щастие да намерят това място в обилния снеговалеж. Навън всичко бе потънало в дълбоки преспи, но вътре успяха да прекарат една относително суха, макар и не особено топла нощ. Кара и Калан бяха спали сгушени една в друга под одеялата си, увити във вълчите си на метала, за да пазят взаимно топлината на телата си. Калан се запита къде ли е Ричард, дали и на него му е студено. Надяваше се да не е. Понеже бе тръгнал няколко дена по-рано, можеше да се очаква, че е имал късмет и вече е долу в ниското, избягвайки от снега. Кара и Калан бяха останали в къщата, както ги бе помолил той, още 3 дни. Снегът дойде на следващата сутрин след неговото заминаване. Калан бе склонна да изчакат времето да се проясни и тогава да тръгват, но сестра Ничи и бе дала горчив урок, не чакай, а действай. Когато Ричард не се появи, двете жени поеха на път. Отначало доста трудно си проправяха партина. Бореха се с преспите, на места водеха конете за поводите, от време на време ги яхваха. Видимостта не бе особено добра и през повечето време трябваше да се ориентират за посоката по западния вятър, като се стремяха да бие винаги отдясно. При подобни условия минаването през просеките бе опасно. По едно време си мислеха, че са направили ужасна грешка, напускайки сигурността на дома си.
През една пролука в облаците миналата нощ, докато събираха клони за огрев, мярнаха силуетите на по-ниските хълмове в полите на планината. Бяха кафеникави и зелени, не бели. Не след дълго щяха да се окажат по-ниско от снега. Калан бе убедена, че най-лошото вече е зад гърба им. Тъкмо пъхаше ръката си в рукава, за да навлече още една риза над двете, които вече бе облякла, когато чу скърцане на подметка по снега. Когато установи, че стъпките са на повече от един човек, скочи на крака. През натрупаните клони се подаде кара. «Имаме гости», мрачно каза тя. Калан видя в ръката Ягела. През дърветата зад кара се промуши навлечена на катове прегърбена жена. Под пластовете на метала, шалове и други висящи краища на дебели дрехи Калан с изненада установи, че пред нея Стоян, жената, която някога бе прилад на сестрите на светлината. Задан вървеше по-висока жена, качулката й бе свалена и изпод нея се виждаше посребряваща коса, дълга до раменете. Имаше напрегнат, твърд и преценяващ поглед, който очевидно и бе спечелил гъста мрежа от мръчици около дълбоките очи. Под не толкова изразителното и лице се виждаше доста голям нос. Приличаше на жена, която използва пръчка в обучението на деца. Калан. Втурна се напред Ания стисна за ръцете. О, скъпа, толкова се радвам да те видя. Когато погледът на Калан се плъзна зад нея, тя добави, това е една от сестрите ми, Алесандра. Алесандра, нека ти представя майката изповедник, жената на Ричард. Жената пристъпи напред и се усмихна. Доволната усмивка тотално промени лицето й, моментално изтривайки жестокото изражение, за да разкрие доброта и откритост. Трансформацията бе малко смущаваща, сякаш зад това лице се криеха двама души. Или, както си помисли Калан, може би един човек с две лица. Майко изповедник, радвам се да се запозная с теб. Ан много ми е разказвала и знам какъв прекрасен човек сте. Очите й бързо огледаха мястото. Толкова се радвам за вас с Ричард. Ан се огледа с търсещ поглед. Забеляза меча. Къде е Ричард? Кара нищо не каза. Тя се вгледа в очите на Калан. Скъпи създателю, прошепна след малко, какво има? Какво е станало? Къде е Ричард? Калан най-сетне успя да отвори уста. Една от твоите сестри го отведе. Ан освободи главата си от няколко ката шалове и отново стисна Калан за ръката. На ръст стигаше едва до гърдите на Калан, но изглеждаше поне двойно по-широка. Какви ги говориш? Как така го е отвела сестра? Коя сестра? Ничи, изръмжа Калан. Ан отстъпи назад. Ничи. Сестра Алесандра зяпна. Сестра Ничи. Тя скръсти ръце пред гърдите си. Сестра Ничи не е от сестрите на Ан. Тя е сестра на мрака. О, да, прекрасно знам това. Трябва да го върнем обратно, възкликна Ан. Незабавно. При нея не е в безопасност. Не може да се каже на какво е способна. Алесандра млъкна изведнъж. Вятърът запрати срещу тях искрящ снежен облак, който моментално изтри червенината на зората. Калан примигна, за да изчисти снега от очите си. Кара, облечена с червената си кожена униформа и наметнала както пелерината, така и вълчето си на метало, не му обърна внимание. Другите две жени избърсаха лица с вълнените си шалове. Калан, всичко ще бъде наред, успокоително рече Ан. Разкажи ни какво се случи. Кажи ни всичко, до последната подробност, той ранен ли е? Калан преглътна нарастващата си ярост. Ничи използва срещу мен нещо, което нарече майчино заклинание. Ан остана като гръмната. Алесандра отново зяпна. Сигурна ли си? Предпазливо попита Ан. Сигурна ли си, че е било точно това? Откъде знаеш? Нападна ме с някаква магия. Никога преди не бях чувала за подобно заклинание. Знам само, че беше определено силна магия и че Ничи я нарече майчино заклинание. Каза, че ни свързвало по някакъв начин, чрез онази магия. Алесандра отстъпи назад. Това все още не означава, че е майчино заклинание. Когато кара удари Ничи с Агиела си, продължи Калан, се строполих на колене, сякаш кара бе ударила мен. Двете сестри се спогледаха безмълвно. Но ако тя... Заекна Ан. Калан изрече на глас онова, което Ан явно не смееше. Ако тя бе пожелала, можеше да прекъсне нишката на магията и да ме убие. Това бе начинът, към който прибягна, за да залови Ричард. Обеща му, че ще ме остави да живея, ако той тръгне с нея. Той и се продаде в робство, за да спаси мен.
Не може да бъде, поклати глава Ан, вдигайки мърлявите си пръсти към лицето. Ничи няма откъде да знае как се прави подобно необичайно заклинание. Прекалено млада е. Освен това то се среща изключително рядко и за създаването му е нужна огромна сила. Сигурно е направила нещо друго и само ви е излъгала, че е майчино заклинание. Ничи не може да хвърли майчино заклинание. Напротив, може, с неохота и възрази сестра Алесандра. Тя притежава както силата, така и способностите. Трябвало е само човек, притежаващ необходимото познание, за да я научи. Ничи не си пада много по магията, но когато се наложи. Лидмила. Прошепна Анка Малесандра, внезапно прозряла как стоят нещата. Джаганг хвана Лидмила. Калан изгледа подозрително Алесандра. И откъде си толкова наясно какво умее и какво не ничи? Как така знаеш за нея повече от самия прилад? Сестра Алесандра се загърна в наметалото си. Лицето изгуби топлотата си и се изкриви в гримаса, този път изразяваща горчивина. Аз бях тази, която доведе ничи в двореца на пророците, тогава тя беше още дете. Аз бях отговорна за възпитанието и я обучавах в използването на дарбата й. Познавам я най-добре от всички. Познавам и тъмните страни на силата й, понеже някога аз също бях сестра на мрака. Именно аз я заведох при пазителя. Калан усети как се олюлява с ритъма на побеснялото си сърце. Значи ти също си сестра на мрака. Беше, поправи Ан и вдигна предупредителна ръка към Калан. Прилатът проникна в лагера на Джаганг и ме освободи не само от императора, но и от пазителя. Аз отново сестра на светлината. Горещата усмивка отново блесна летните на Алесандра. Ан ме върна при създателя. Доколкото Калан можеше да прецени, твърдението и нямаше нужда от потвърждение. Как ни намерихте? Ан не отговори на грубия въпрос. Трябва да бързаме. Трябва да вземем Ричард от Ничи, преди да го е доставила на Джаганг. Докато отговаряше на Ан, Калан не сваляше гневния си поглед от Алесандра. Тя не го води при Джаганг. Каза, че не работи за негово сиятелство, а за себе си. Точно тези думи използва. С очите си видяхме, че е махнала халката на императора от устната си и тя лично ни каза, че повече не се страхува от него. Каза ли тогава защо взема Ричард? Попита Ан. Или поне къде го води? Калан премести втренчения си поглед върху Ан. Каза, че го води към забвението. Забвението. Зяпна Ан. Зададох ти въпрос, настоя Калан, гневът вече прозираше ясно в гласа й. Как ни намерихте? Ан потупа колана на кръста си. Разполагам с дневник на пътуването. Използвах го, за да държа връзка с Вирна, която е при нашите. Вирна ми каза, че са ви навестявали куриери. Така разбрахме къде сте се скрили. Радвам се, че успяхме да ви срещнем. За малко да се разминем. Не можеш да си представиш колко се радвам да видя, че си се възстановила, Калан. Толкова се тревожихме. Калан забеляза, че Кара, застанала зад двете жени, все още стиска Агиела в ръката си. Калан нямаше нужда от Агиел. Изповедническата сила вреше вътре в нея. Втори път не би допуснала грешка от предпазливост. Дневникът на пътуването. Разбира се. В такъв случай Вирна сигурно ти е казала за видението на Ричард, според което той не бива да повежда дъхаранската армия срещу ордите на императорския орден. Ан с неохота кимна с глава, очевидно изпълнена с нежелание да обсъжда подобно видение. После, преди няколко дни, Вирна изпрати съобщение, почти бяхме стигнали до тук, че дъхаранците са изпаднали в ужас, защото изведнъж са изгубили усещането си за местоположението на Ричард. Тя пишеше, че все още са защитени от пътешественика по сънищата чрез връзката с господар Рал, но че внезапно са изгубили представа къде се намира той. Ничи изтръгна връзката ни с него, изръмжа Кара. Е, трябва да го намерим, обади се Ан. Трябва да го вземем от Ничи. Той е единственият ни шанс. Каквото и да си мисли, са пълни глупости и ще трябва да го вкараме в правия път, но най-напред трябва да го намерим и да го върнем. Той е човекът, който ще поведе нашите сили срещу императорския орден. Той е назованият в пророчеството. Значи за това сте тук, прошепна Калан като на себе си. Чули сте от Вирна за отказа му да застане начало на армията и дори да издава заповеди. Пътували сте до тук с надеждата да го принудите да се върне в борбата. Трябва да го направи, настоя Ан. Не, не трябва, отвърна Калан.
Той разбра, че ако ни поведе този път, ще изгубим каузата на свободата за поколение напред. Каза, че е осъзнал, че хората още не разбират свободата и няма да се борят за нея. Той просто трябва да се докаже пред хората. Лицето на Ан пламна. Трябва да им докаже, че е техният водач, както вече бе започнал да прави, и те ще го последват. Ричард ми каза, че е разбрал, че не той трябва да се докаже на хората, а те на него. Ан запримига удивено. Та това са глупости. О, така ли? Разбира се. Момчето бе назовано в пророчество още преди много векове. Чакала съм стотици години да се роди, за да ни поведе в борбата. Нима. Тогава коя си ти, че да се опитваш да опровергаваш решението на Ричард, ако си толкова решена да го следваш? Той реши. Ако е водачът, който искате, трябва да се вслушате във волята му, да приемете решението му. Но това не е записано в пророчеството. Ричард не вярва в пророчества. Според него човек сам гради съдбата си. Аз също започвам да се убеждавам, че вярата в пророчества само изкуствено променя хода на събитията. Изкривената вяра в самото пророчество по някакъв таинствен начин влияе най-зле на живота на хората. Аня изгледа слисано и ококорено, след това присви очи. Ричард е човекът, назован в пророчеството като нашия водач срещу императорския орден. Това е борба за самото съществуване на магията в този свят, не го ли разбираш? Ричард бе роден, за да води тази борба. Трябва да го върнем. Всичко стана заради вас, прошепна Калан. Моля. Намръщената гримаса на Ан се промени в снисходителна усмивка. Какво говориш, Калан? Гласът ти придоби изненадваща мекота. Познаваш ме, знаеш, че тази борба се води за спасяването на магията на света. Ако Ричард не ни поведе, нямаме никакъв шанс. Калан стрелна рука напред и стисна изненадената сестра Алесандра за гърлото. Жената ококори очи. Не мърдайте, изсъска през стиснати зъби Калан, иначе ще освободя изповедническата си сила. Ана разпери ръце умолително. Калан, да не си се побъркала? Остави я. Успокой се. С другата ръка Калан посочи към огъня. Дневникът на пътуването. Хвърли го в огъня. Какво? Няма да направя такова нещо? Веднага, продължи през стиснати зъби Калан. Или сестра Алесандра ще е моя. Когато свърша с нея, Кара ще се погрижи да хвърлиш дневника в огъня, тако ще да го направиш и през счупени пръсти. Ан хвърли поглед към надвесилата се над нея морещица. Калан, знам, че си разстроена и напълно те разбирам, но нали сме от една и съща страна на битката. Ние също обичаме Ричард. Ние също искаме да попречим на императорския орден да завладее света. Искаме. Ние ли? Ако не беше ти и твоите сестри, нямаше да се случи всичко това. За всичко сте виновни вие. Не Джаганг, не императорският орден, а вие. Да не си се. Лично ти носиш отговорността за онова, което сполетя света. Точно както Джаганг слага халки през устните на робите си, ти приковаваш твоите роби за носа, Ричард. Лично ти си отговорна за вече изгубените животи, за жертвите, които те първа предстоят да паднат в кървавите кланета, които ще залеят земята. Ти, не Джаганг, направи това. Въпреки студа челото на Ан бе плувнало в пот. В името на Създателя, за какво говориш? Калан, ти ме познаваш. Присъствах на сватбата ти. Винаги съм била на твоя страна. Просто следвах пророчествата, за да помогна на хората. Ти самата създаваш пророчествата. Без твоята помощ те просто щяха да отминат. Те се появяват само защото ти ги изпълваш със смисъл. Ти прекара халката през носа на Ричард. Ан успя да запази спокойствие на фона на бушуващото от ярост лице на Калан. Калан, мога само да си представя как се чувстваш, но наистина ми се струва, че губиш разсъдъка си. Аз ли? Аз ли, прелате? Защо се страничи отвлече съпруга ми? Отговори ми. Защо? Лицето на Ан помръкна. Защото е зла. Не. Калан стисна още по-здраво врата на Алесандра. Заради теб. Ако не бе изпращала Вирна в новия свят с задачата да преведе Ричард през бариерата в стария свят. Но пророчествата казват, че орденът ще се вдигне, за да завладее света и да изкорени магията, ако не ги спрем. Пророчествата казват, че Ричард е единственият, който може да ни поведе в борбата, че единствено той има шанс за победа. И ти извика на живот това мъртво пророчество. Сам, сама.
само защото вярваш в безкръвните думи, вместо в собствения си избор. Днес си тук не за да подкрепиш избора на избрание от самата теб водач, не да говориш с него, а да му натрапиш пророчеството. Да го дръпнеш за халката. Ако не бе изпратила Вирна за Ричард, какво щеше да стане, прелате? Ами орденът. Орденът ли? Орденът все още щеше да си е в Стария свят, оттатък бариерата. Не е ли така? В продължение на 3000 години тази бариера, създадена с усилията на могъщи магиосници, си стоеше на мястото, неподатлива на набезите на ордена или на всеки друг като тях. Желанието им да завладеят новия свят нямаше как да се осъществи. И понеже ти залови Ричард пряко волята му и заповяда да бъде отведен в Стария свят, единствено подтиквана от мъртвите думи в мъртви, потънали в прах книги, той бе принуден да унищожи бариерата и сега няма какво да спре ордена да се изсипе в новия свят, в средната земя, моята средна земя, да коли и убива моя народ, да отнеме моя съпруг, всичко това заради теб и твоята намеса. Ако не беше ти, нищо от това нямаше да го има. Нито войната, нито купищата трупове, залели градовете на новия свят. Ако не бяха набезите ти да ни спасиш от пророчеството, всичко щеше да е както си беше. Не мога дори да си представя, че ще издържа на спомена за безбройните деца, които видях да се гърчат в мъки и да умират от черната смърт заради теб. Деца, които ме гледаха в очите и ме питаха дали ще се оправят и аз трябваше да ги уверявам, че всичко ще бъде наред и в същото време да знам, че няма да доживеят дори до сутринта. Никой никога няма да узнае колко хора загинаха. Не остана никой, който да помни всичките онези малки селища, покосени до крак от чумата. Без твоята намеса всичките тези деца щяха да бъдат живи, майките им щяха да ги гледат с грейнали лица как си играят, бащите им щяха да ги учат да се справят с живота, живот, който им бе отказан от теб заради вярата ти в пророчествата. Казваш, че това е борба за самото съществуване на магията в този свят, макар че твоите усилия да изпълниш пророчеството може би вече са обрекли на смърт магията. Без твоята намеса хармониите никога нямаше да дойдат в този свят. Да, Ричард успя да ги прогони, но какви невъзвратими последствия останаха? Да, силата ни се върна, но за времето, докато хармониите бяха изтеглили всичката магия от този свят, са измрели незнайно колко магически същества, създания, чието съществуване зависи изцяло от магията. За да съществува, магията изисква равновесие. Равновесието на магията в този свят бе нарушено. Невъзвратимото унищожение на магията може би вече е започнало. И всичко това заради сляпата ти вяра в пророчествата. Ако не беше ти, прелате, Джаганг, армията на императорския орден и всичките ти сестри щяхте да си стоите, зад бариерата, а ние тук щяхме да сме на сигурно и спокойно място. Ти очерни всичко освен онова, което заслужава очернене. Ако свободата, магията и самият свят бъдат унищожени, всичко ще бъде от твоята ръка, прелате. Тихият стон на вятъра бе единственият звук в заслона, а от него натежалата тишина ставаше още по-зловеща и мъчителна. Ан гледаше Калан с изпълнени с ужас очи. В слънчевите лъчи, озаряващи студената утрин, проблясваха снежинки. Нещата не стоят така, Калан. Мъката ти те кара да ги виждаш по този начин. Напротив, точно така стоят, отсече тя без желание да спорят повече. Ан понечи да каже нещо, но от устните й не излязоха думи. Калан простря към нея ръка с разтворена длан. Дневникът. Ако си мислиш, че няма да унищожа живота на тази жена, значи имаш погрешно мнение за мен. Тя е една от твоите сестри, която е помагала в унищожението на света в името на доброто, ако не е така, значи все още е служителка на пазителя, която помага в унищожаването на света в името на злото. И в двата случая, ако не ми дадеш дневника, при това незабавно, животът ти е загубен. Какво си мислиш, че ще постигнеш? Отчаяно прошепна Ан. Това ще бъде началото към ненамесата ти в живота на хората от средната земя и целия нов свят, в моя живот, в живота на Ричард. Това е единственото начало, за което се сещам, освен, разбира се, да ви убия и двете. Нямате представа колко близо съм до второто. А сега ми дай дневника. Ан се вгледа в протегнатата към нея ръка на Калан. Примигна, за да прогони сълзите си. Накрая разтвори една вълнена жилетка и извади книжката от колана си. Поспря за миг, вгледа нас благоговение в кожената и корица, и накрая я постави в дланта на Калан. Скъпи създателю, прошепна Ан,
Прости на това бедно наранено твое дете за греха, който се кани да стори. Калан хвърли книгата в огъня. С пребледнели лица двете сестри останаха вгледани в огъня, докато пламъците поглъщаха книгата. Калан грабна меча на Ричард. Кара, да вървим. Конете са готови. Тъкмо ги оседлавах, когато се появиха тези двете. Калан ритна съдинката с гореща вода настрани. Двете бързо напъхаха някои неща по самарите. Други накачиха по раменете си и отнесоха при конете, за да ги завържат по местата им. Без да погледне повече Ани Алесандра, Калан се метна на студеното седло. Придружавана от мрачната кара, тя потъна в снежната вихрушка. 28 глава. Веднага щом Калан и кара се стопиха като отмъстителни духове в белотата, Ан се хвърли на колене и зарови ръце в огъня, за да спаси дневника си от погребалната клада на нажежените до бяло въглени. Прелате! Извика Алесандра. Ще се изгориш. Ан се дръпна за миг, покосена от първата смазваща вълна на изгарящата болка, но веднага след това възобнови усилията си и без да обръща внимание на миризмата на изгоряла плът, отново потопи длани в горещата жрава. По-скоро видя, отколкото усети, че държи в ръцете си безценната книга. Акцията по спасяването й продължи само секунда, но през призмата на болката тази секунда й се стори цяла вечност. Стиснала с зъби долната си устна, за да преглътне болката, Ан се изтърколи настрана. Алесандра се спусна към нея, напълнила шепите си с сняг. Хвърли го върху пушените кървящи ръце на Ан и стиснатата между тях книга. Прилатът простена тихо, щом мокрият сняг обле обгорената й плът. Алесандра падна до Ан, стисна я за китките, едва поемаща си дъх през сълзите от ужас. Прелате! О, прелате! Не биваше! Ан бе изпаднала в шок от болката. Пискливият глас на Алесандра достигаше до нея като далечно ехо. О, Ан! Защо не пробва с магия или поне с пръчка? Въпросът изненада Ан. В паниката й, че безценното й съкровище ще изгори в огъня, мисълта й бе обзета само от мисълта как да извади книгата, преди да е станало твърде късно. Безразсъдното й действие бе ускорено и от горчивината, заляла я след обвиненията на Калан. Не мърдай! Проплака Алесандра. Не мърдай и ме остави да видя с какво мога да ти помогна. Ще се оправиш, само не мърдай. Ан седеше на снежната земя, замаяна от болката, а и от думите, които още ехтяха мъчително в главата й. Алесандра се зае да излекува ръцете й. Но нямаше как да излекува сърцето й. Не беше права, обади се Алесандра, сякаш прочела мислите на Ан. Тя сбърка, прелате. Нима. Попита Ан глухо, след като пронизващата болка в пръстите и най-сетне започна да отшумява, заменена от гаделичкащото докосване на магията, сновяща в плътта и ръсеща лечебното си въздействие. Нима не беше права, Алесандра. Разбира се. Тя не знае толкова, колкото си мисли, че знае. Та тя е просто дете, още не е живяла и 30 години. За толкова време хората не могат да се научат да си бършат носовете. Алесандра ръсеше празни приказки, Ан го знаеше, приказваше, колкото да каже нещо, за да разсее притеснението и около дневника и мъката и от думите на Калан. Тя е просто едно глупаво дете, което няма никаква представа за нещата. Тук става въпрос за много повече. Много, много повече. Не е толкова просто, както тя си мисли. Никак не е просто. Ан вече не бе толкова сигурна, че е така. Сякаш целият свят се бе превърнал в пустош. 500 години работа, нима всичко е било в името на осъществяването на една безумна задача, продиктувана от егоистични желания и безпочвена вяра. Нима тя, ако бе на мястото на Калан, нямаше да е на нейното мнение. В главата си виждаше редици трупове. Какво можеше да каже в своя защита? Имаше хиляди отговори за обвиненията на майката и изповедник, но в този момент всички те и се струваха безсмислени. Как щеше да се реабилитира Ан пред мъртвите? Ти си прилад на сестрите на светлината, вметна Алесандра, докато си почиваше. Тя би трябвало да се отнася с по-голямо уважение към теб. С повече респект. Тя няма представа за какво става дума. Има още много други неща. Много други. В крайна сметка сестрите на светлината не избират случайно своя прилад. Нито пък изповедниците своята майка е изповедник. Измина час, след него още един и чак след това Алесандра приключи трудната си и отекчителна работа по лекуването. Рани от изгорено се лекуваха трудно.
Беше изморително и Зан да стои безпомощна на студа, докато магията бушува в тялото й, а в главата й отекват раздиращите душата и думи на Калан. Щом Алесандра свърши, Ан разкърши на ранените си пръсти. Усети сянка от пронизваща болка, знаеше, че известно време ще е така. Но плътта бе здрава и можеше отново да използва ръцете си. Когато всичко свърши обаче, тя си каза, че вероятно е изгубила доста повече, отколкото е възстановила. Изтощена и трепереща от студ, Ан се отпусна край останките на огъня, който и бе причинил толкова болка. Алесандра я изгледа притеснено. В този момент искаше никога повече да не стане от мястото си. Годините й, почти 1000, изведнъж я връхлетяха. Точно сега изпита изгарящ купнеш по Натан. Пророкът със сигурност щеше да намери някакви мъдри или прави думи за утеха. Каквото и да й кажеше той, все щеше да я накара да се почувства по-добре. Липсваше и надутият му глас, нежните му, детински, мъдри очи. Липсваше и допирът на ръката му. Хълцайки тихичко през плач, тя най-сетне успя да заспи. Сънищата не й позволиха да се наслади на дълбок или поне спокоен сън. Събуди се пред обед от докосването на нежната ръка на Алесандра по рамото й. Сестрата бе хвърлила още дърва в огъня, така че бе станало по-топло. По-добре ли си, прелате? Аня излъга скимване. Първата й мисъл бе за дневника. Мерна го скрит в скута на Алесандра. Изправи се внимателно по обгарялата книга. Прелате, толкова се тревожа за теб. Ана разсея грижите и с горчиво махване с ръка. Докато ти спеше, прегледах дневника. Ани сумтя. Не изглежда добре. Алесандра кимна. И аз така си помислих. Не ми се вярва да може да се използва. Ан насочи към страниците, превърнати почти в пепел, лека струя от своя хан и внимателно ги обърна. Оцелял е 3000 години. Ако бе от обикновена хартия, отдавна да се е превърнал в прах, но това е магическа вещ, Алесандра, изпечена в огъня на магията, магиосници с сила, каквато не е срещана в последните 3000 години. Преди да се появи Ричард. Какво можем да направим? Знаеш ли как да го възстановим? Ан поклати глава, вгледана в навитите, изгорени страници. Не знам дали изобщо е възможно. Просто казвам, че е магическа вещ. А където има магия, има и надежда. Ан извади носна кърпичка от един джоб някъде дълбоко в пластовете дрехи. Постави дневника в средата и внимателно завърза краищата отгоре му. Обви го с заклинание, което да го пази, поне за сега ще трябва да намеря начин да го възстановя, ако мога. Ако изобщо е възможно. Алесандра потърка ръцете си. До тогава връзката ни с армията е прекъсната. Ан кимна. Няма да знаем дали орденът най-сетне е напуснал позициите си на юг и дали се е придвижил към средната земя. Няма да мога да дам указания на Вирна. Прелате, какво си мислите, че ще стане, ако орденът реши да атакува и Ричард не е с нашите? Как ще постъпят те? Без своя господар Рал, който да ги води. Ан положи всички усилия да отстрани ужасния товар на думите на Калан, докато обмисли създалата се ситуация. Сега Вирна е прилад, поне за сестрите, които пътуват с армията. Тя ще ги ръководи мъдро. А изете с тях и помага на сестрите да се подготвят за битката, ако се стигне до такава. Не биха могли да се надяват на по-добър съвет от този, който може да им даде магиосник с опита и силата на Зет. Като пръв магиосник той е преживял невиждани войни. Ще трябва да вярваме, в името на Създателя, че той ще се грижи за тях. Докато не оправя дневника, аз няма да мога да съм им от полза. Докато не го направя, няма дори да знам в какво положение се намират. Можеш да отидеш при тях, прелате. Ани стръска снега от рамото си, залепнал от лежането на земята, и обмисли предложението й. Сестрите на светлината мислят, че съм мъртва. Сестрите са приели Вирна за свой прилад. За нея и за останахте сестри би било ужасно да се втурна в живота им сред подобни тежки обстоятелства. Вярно е, че мнозина биха се зарадвали да ме видят жива, но появата ми ще посее семената на недоверие и объркване. А войната е най-подходящото време за покълване на такива семена. Но всички те ще се почувстват окрилени. Ан поклати глава. Сега Вирна е техният водач. Появата ми може завинаги да разколебае вярата им в нейната власт. Не бива да губят увереността си в нея. Аз трябва да поставям на първо място техните интереси. Но, Ан, нали ти си прилад? Ан отвърна очи. Какво хубаво е донесло това на някого?
Алесандра сведе очи. Вятърът стенеше скръбно в клоните на дърветата. Поривите му развихряха синьо-сиви струйки сняг и ги запращаха срещу огъня. Слънцето се бе скрило зад тъжните облаци. Ано бърса носа си в края на заледеното си на метало. Алесандра положи приятелска ръка на рамото й. Ти ме върна от пазителя, в светлината на създателя. Аз бях в ръцете на джаганки се държах ужасно с теб, когато хората му те заловиха, и въпреки това ти нито за миг не се отказа от мен. Кой друг би ме изтърпял? Без теб душата ми щеше да бъде изгубена завинаги. Съмнявам се, че изобщо можеш да си представиш колко съм ти благодарна, прелате. Въпреки очевидното завръщане на Алесандра при светлината Ани друг път се бе оказвала излъгана от нея. Алесандра се бе обърнала към пазителя преди години, бе станала сестра на мрака, а Ани изобщо не беше разбрала. Как може човек да има вяра на някого след подобно предателство? Тя се вгледа в очите на сестрата. Надявам се. Моля се думите ти да са искрени. Искрени са, прелате. Ан повдигна ръка към засенченото слънце. И вероятно когато застана в светлината на Създателя в другия свят, този благороден жест ще компенсира хилядите животи, отнети по моя вина. Алесандра отвърна поглед, бършайки ръцете си в пластовете дрехи. Обърна се и сложи две съчки в огъня. Трябва ни топла храна. Така ще се почувстваш по-добре, прелате. И двете ще се почувстваме по-добре. Ан седеше на земята и наблюдаваше как Алесандра приготвя силната си лагерна супа. Ан се съмняваше, че дори вкусният аромат на топла супа ще може да възвърне апетита й. Как мислиш, защо Ничи е взел Ричард? Попита Алесандра, докато слагаше сушени гъби от една кесийка в супата. Ан погледна озадаченото й лице. Представа нямам. Единственото, за което се сещам, е, че може да лъже и всъщност да го води при Джаганг. Алесандра начупи на парченца малко изсушено месо и пусна и него във врящата смес. Защо? Ако го е хванала и той е бил принуден да прави каквото тя му заповяда, защо да лъже? Каква е целта? Тя е сестра, отдадена на пазителя. Ан вдигна ръце и ги отпусна обратно в скута си. Това не е ли достатъчна причина, за да лъже? Да лъжеш е грешно. Да лъжеш е зло. Това е достатъчно добра причина. Алесандра поклати глава. Прелате, аз също бях сестра на мрака. Нали си спомняш? Знам, че не е така. Изобщо не е така. Нима ти казваш винаги истината, само защото си вярна на светлината? Не. Има хора, готови да излъжат в името на пазителя така, както и ти си готова на лъжа в името на създателя, за да изпълниш повелята му, ако се наложи. Защо Ничи ще лъже за това? Държала е нещата в свои ръце и лъжа не е била нужна. Нямам представа, Ан не можеше да се съсредоточи достатъчно, за да й отговори. В мислите й цареше пълен хаос. По нейна вина Ричард бе попаднал в ръцете на врага, не заради Ничи. Мисля, че го е направила заради себе си. Ан вдигна поглед. Какво искаш да кажеш? Мисля, че Ничи продължава да търси нещо. Да търси нещо. Нямам представа за какво говориш. Алесандра взе щипка подправки от новита промазана хартиена торбичка и ги пусна в супата. От първия ден, в който я взех от дома й, за да я заведа в двореца на пророците, Ничи постепенно израстваше някакво. Отстранена. Винаги е правила всичко възможно, за да помага на хората, но винаги си е оставила дете, което ме караше да се чувствам неадекватна в изпълнението на нуждите й. Като например. Алесандра поклати глава. Не знам. Винаги съм си мислила, че търси нещо. Предполагах, че може би е светлината на Създателя. Товарях я безмилостно с надеждата да отворя очите и за него и да запълня тази нейна вътрешна необходимост. Дори се постарах да я отделя от семейството й. Баща й бе влюбен в парите, а майка й. Ами тя бе изпълнена с добри намерения, но винаги ме караше да се чувствам неловко в нейно присъствие. Мислех, че Създателят ще запълни празнотата в сърцето на Ничи. Александра се поколеба. По-късно вече смятах, че онова, от което има нужда, е пазителят. Значи мислиш, че е взел Ричард, за да запълни някаква вътрешна необходимост? Не знам. Алесандра въздъхна отчаяно и някак тежко. Разбърка супата и прибави щипка сол. Прелате, мисля, че предадох Ничи. По какъв начин? Не знам. Вероятно като не успях да я обвържа адекватно с нуждите на другите, оставях и твърде много време, за да мисли за себе си.
винаги ми се бе струвала отдадена на своите съграждани, отговорна за благосъстоянието им, но може би трябваше да я ангажирам с нуждите и на други хора, да я науча на добродетелта на Създателя, като я накарам да се грижи за ближния повече, отколкото за собствените си егоистични нужди. Сестро, не ми се вярва да става въпрос за това. Веднъж тя ме помоли за екстравагантна черна рокля, която искаше да облече на погребението на майка си. Аз, разбира се, не позволих подобно безпътство, понеже не подобаваше на една послушница, която трябва да се научи да уважава най-напред другите. Но като се изключи този път, не си спомням ни, че някога да е молила за нещо за себе си. Справи се отлично с възпитанието й, Алесандра. Ан си спомни, че от онзи случай нататък ничи бе започнала да се облича само в черни рокли. Спомням си, Алесандра не вдигна поглед. Когато баща й почина, отидох с нея на погребението му. Винаги съм съжалявала, задето трябваше да я откъсвам от семейството й, но й обяснявах, че е толкова талантлива, че в нея е скрит огромен потенциал да оказва помощ на другите и не бива да го пропилява. Винаги е трудно да доведеш в двореца дете. Трудно е да го откъснеш от любящите му родители. Едни деца се приспособяват по-лесно, други по-трудно. Тя ми каза, че разбира. В това бе перфектна. Никога не се възпротивяваше за нищо, не отказваше никое задължение. Може би я ценя прекалено високо, понеже тя все се хвърляше да помага на другите, без никога да се оплаква. На погребението на баща исках да й помогна да понесе по-леко мъката си. Макар външно да бе същата онази недостъпна и непроницаема ничи, знаех, че отвътре я боли. Опитах се да я утеша, като й казах да не запомня баща си такъв, какъвто бе в онзи последен миг, а да го запази в спомените си какъвто е бил приживе. Мили думи за човек, изпитващ мъка, сестро. Съветът ти е бил мъдър. Алесандра вдигна глава. Това не я успокои, прелате. Погледна ме с онези вой сини очи, нали си спомняш сините й очи? Ан кимна. Да, спомням си ги. Та значи, погледна ме с пронизителните си сини очи, сякаш искаше да ме мрази, но дори това чувство бе отвъд нея, и каза с онзи нейн безжизнен глас, че не може да си го спомня такъв, какъвто е бил приживе, понеже тогава никога не го е познавала. Нима това не е най-странното нещо, което някога си чувала? Ан въздъхна. Съвсем в стила на ничи. Тя винаги е казвала най-странни неща на най-странни места. Трябваше да положа повече грижи за нея. Трябваше да я обграждам с повече внимание. Но толкова много неща лежаха на плещите ми. Не, прелате, това бе моя работа. И аз се провалих в изпълнението й. В известен смисъл провалих и ничи. Ан се загърна по-плътно в металото си, за да се предпази от острите зъби на вятъра. Пое подадената й от Алесандра паница супа и отпи. После внимателно я остави в скута си. Стореното, сторено, Алесандра. Докато Алесандра сърбаше супата си, Ан отново се замисли над думите на Калан. Те бяха изречени в гняв и като така трябваше да й прости. А може би трябваше да ги възприема като израз на истинските й чувства? Ан се страхуваше да опроверга истинността на думите на Калан. Опасяваше се, че може да са верни. Бе отдала векове от живота си в работа над пророчествата заедно с Натан, като се бе опитвала да предотвратява бедствията, представени и чрез тях и за които Натан я предупреждаваше. Ами ако той наистина и бе посочвал само мъртви думи, както твърдеше Калан? Ако всичко е било предназначено да подготви почвата за собственото му бягство? В крайна сметка всичко, което Ан бе предприела за довеждането на Ричард в двореца, също се бе оказало свързано с последвалото бягство на пророка. Ами ако наистина бе превърната в жертвата, призована да предизвика всичките тези ужасни събития? Можеше ли да е истина? Мъката в сърцето й бе едва поносима. Започваше да се страхува, че е била толкова погълната от онова, което е считала за свое задължение, че е действала погрешно. Може би Калан беше права. Прилатът на сестрите на светлината можеше да се окаже отговорна за повече страдания, отколкото което и да е чудовище на света някога е стоварвало върху хората. Алесандра, обади се тя тихо, след като бе привършила супата си, трябва да се опитаме да намерим Натан. Един пророк може да се окаже опасен сред хората, в един свят, който няма никаква защита срещу него. Къде предлагаш да го търсим? Ан поклати безпомощно глава. Човек като Натан не остава незабелязан. Иска ми се да вярвам, че ако си съберем мислите, ще го открием.
Алесандра я изгледа внимателно. Е, както казваш, опасно е един пророк да се мотае насам, натам по света. Наистина е опасно. Трябва да го намерим. Навирна и бяха нужни 20 години да открие Ричард. Да, така е. Но до известна степен всичко се разви по мой сценарий. Криех някои факти от Вирна. От друга страна, съм сигурна, че Натан също крие неща от нас. При всички случаи ние сме отговорни за него. Вирна е при сестрите и армията. Те ще помогнат с каквото могат. А нашата задача е да намерим Натан. Това поне можем да сторим. Алесандра остави паницата си. Прелате, разбирам притесненията ти относно пророка и убеждението ти, че трябва да го намерим. Но аз съм убедена, че трябва да намерим Ничи. Моя е отговорността за обръщането и към пазителя на отвъдния свят. Може да се окаже единственият човек, способен да я върне в светлината. Прозрях неща относно това пътешествие на сърцето, което едва ли друг е долавил. Страхувам се от онова, което може да се случи с Ричард и ще се опитам да я спра. По-лошо, добави Алесандра, страхувам се от онова, което може да сполети света, ако Ричард умре. Калан греши. Аз вярвам в стореното от теб за всичките тези години. Калан превръща сложното в просто, понеже сърцето й е сломено, но без твоето дело тя изобщо нямаше да се срещне с Ричард. Ан се замисли над думите на сестрата. В тях определено се чувстваше желание да я оправдае. Но, Алесандра, та ние нямаме ни най-малка представа на къде са тръгнали. Ничи е умница. Ако, както твърди, работи за себе си, сигурно се е постарала добре да заличи следите си. Как можеш дори да си помислиш да предприемеш подобно търсене? Натан е на свобода. Нали си спомняш какви проблеми ни е създавал в миналото? Той сам може да създаде такъв хаос, какъвто този свят никога не е виждал. Попадне ли в компанията на хора, той има навика да се отрупва с хвалби. Неговите следи със сигурност няма да са незабележими, хората ще си го спомнят. С Натан ми се струва, че съществува някакъв шанс да успеем. Докато с Ничи. Алесандра изгледа твърдо Ан. Прелате, ако Ричард умре, какви са шансовете на останалия свят? Ан отвърна поглед. Ами ако Алесандра е права? Ами ако Калан е права? Трябва да намери Натан. Това бе единственият начин да разбере отговора. Алесандра. Все още ми нямаш пълно доверие, нали, прелате? Ан срещна погледа на другата жена, този път от позицията на сана си. Не, Алесандра, признавам, че ти нямам доверие. И как би могло да е другояче? Ти ме излъга. Обърна гръб на създателя и се врече на пазителя на отвъдния свят. Но се върнах обратно в светлината, прелате. Нима. Нима верният на пазителя не е готов да излъже заради него, както ти сама каза преди малко. Очите на Алесандра плувнаха в сълзи. Точно за това трябва да намеря Ничи. Трябва да ти докажа, че съм достойна за доверието ти. Нужно ми е, за да докажа себе си пред теб. А не е ли защото искаш да помогнеш на Ничи и на пазителя? Знам, че не съм достойна за твоето доверие. Знам го. Казваш, че трябва да намерим Натан. Но освен това трябва да помогнем на Ричард. Две изключително важни дела, обади се Ан, а не разполагаме с дневник, към който да се обръщаме за помощ. Алесандра изтри очите си с длан. Моля те, прелате, нека ти помогна. Аз съм отговорна за обръщането на Ничи към пазителя. Нека се реабилитирам пред теб. Нека се опитам да я върна. Знам какво е да се върнеш. Мога да й помогна. Моля те, позволи ми да опитам да спася вечната й душа. Погледът на Ан потъна в земята. Коя бе тя, та да преценява достоинствата на друг човек? Какъв бе собственият ти живот? Нима самата тя не се бе оказала най-верният съюзник на пазителя. Ан се покашля. Сестра Алесандра, трябва да ме чуеш, при това добре. Аз съм прилад на сестрите на светлината и ти си задължена да изпълняваш моите заповеди. Ани се закани с пръст. Няма да споря с теб, чуваш ли? Трябва да открия пророка, преди да е извършил някоя глупост. Ричард е от изключителна важност за нас, това го знаеш. Аз вече остарявам и само бих забавила търсенето. Искам да тръгнеш след него. Без възражение. Ти трябва да намериш Ричард Рал и да върнеш у своя наравната сестра Ничи страха от създателя. Алесандра се дръпна назад. Прелате, ще можеш ли да пътуваш сама? Сигурна си, че ще можеш да се справиш? Пфу. Може да съм стара, но не съм съвсем безпомощна. Кой, мислиш, проникна в сърцето на армията на Джаганг, за да те освободи, дете?
Алесандра се усмихна през сълзи. Ти, прелате, сама. Никой друг освен теб не е способен на подобно нещо. Надявам се да направя макар и половината от това, което ти стори за мен, за Ничи, когато я открия. Ще го направиш, сестро. Ще го направиш. Нека Създателят бди над теб, докато си на път. Ан знаеше, че и двете поемат на трудни пътешествия, които може би щяха да отнемат години. Чакат ни тежки времена, заключи Алесандра. Но Създателят има две ръце, нали така? Една за мен и една за теб, прелате. Ан не можа да се въздържи да не се усмихне пред тази мислена картина.